Алтея отвори очи и зачака лошият сън да се разсее. Изглежда, беше на борда на вивачия в старата си каюта. Стаята изглеждаше правилно, но я усещаше едва доловимо грешно. В нея изплува спомен от жатвар. Онзи кораб създаваше подобно усещане. На мъртво дърво. Тя не получаваше абсолютно никакво усещане от живия кораб. Протегна се, но почувства единствено движението на съда. Бяха ли превзели кораба? Брашан ли беше на руля, водещ ги към дома? Изправи се твърде рязко. Разтърси я неодържим пристъп на кашлица. Един заблуден спомен изплува като от сън. Просната на палубата на вивачия, премръзнала, кашляща морска вода. Вкусът на солена вода още беше в устата й и щипеше носа й. Това беше истинско. Палубата под нея бе била много твърда и то не е само по начина, по който беше едно дърво бе почувствала отхвърляне в дъските под ръцете си. Джек беше с нея, но сега не беше тук. Косата й беше още мокра, така че не бе минало много време. В прозореца се виждаше здрачът на ранна зимна вечер, притъмняла още повече заради плющящата буря. От една кука висеше фенер, излъчващ бледа светлина. Алтея стоеше неподвижно и се опитваше да сглоби времето. Змиите бяха връхлетели малката лодка – а после една от тях я бе ударила странично. Лодката и всички в нея бяха отскочили от превития гръбнак на змията. Тя си спомняше плисъка на водата, когато падна в нея. Беше се съпротивлявала под водата, като бе изула бутушите си, но студеното море бе задърпало тежкия плат на дрехата й, а всяка следваща вълна я потапеше за все по-дълго. Не си спомняше как Джеки я сграбчва, но беше сигурна, че високата жена и се бе притекла на помощ. Двете бяха извадени от водата върху палубата на вивачия. И сега беше тук. Някой я бе преоблякал в мъжка нощна риза от много фин плат, а топли, вълнени одеяла покриваха краката й. Някой се бе отнесъл грижливо към нея. Тя го прие като знак. Мирните преговори бяха преминали благополучно. Вероятно, точно сега Брашан беше на борда и говореше с капитан Кенит. Това обясняваше защо не беше върната на Парагон щеше да се облече и да иде да ги намери веднага след като отидеше да види фигурата. Беше отделена от нея за твърде дълго. Щом разменеше думи с вивачия, със сигурност щеше да може да премахне преградата, която ги разделяше. Тя огледа стаята, но не видя и следа от собствените си дрехи. Ризи и панталони обаче висяха на колчета и изглеждаха някъде нейния размер. Не беше време за свенливост. По-късно щеше да благодари на онзи, който и бе отстъпил стаята и дрехите си вероятно помощника. Книгите по лавицата показваха, че е мъж с някакво образование. Уважението и към Кенит нарасна. Качеството на екипажа говореше много за капитана. Очакваше, че ще се разбира чудесно с пирата. С привичен жест, датиращ още от детството и на борда на кораба, Алтея се протегна нагоре и постави длани върху откритата града от магическо дърво. Вивачия поздравия топло тя. Върнах се. Дойдох да те отведа от дома сблъсъкът я запрати обратно върху матрака. Тя лежеше по гръб, замаяна, загледана нагоре към тавана. Главата ли си беше ударила? В това нямаше смисъл. Нищо не я бе ударило, но усещането беше също толкова зашеметяващо. Погледна към дланите си, наполовина в очакване да ги види за червени. Вивачия попита предпазливо. Отново се опита да усети кораба, но не почувства нищо. Събра кораж, и отново се протегна към градата. Беше на косъм да я докосне, но се спря. От дървото се излъчваше враждебност, като топлина от огън. Тя се допря до него. Беше като да пъхне ръка в отъпкан сняг. Пръстите й бяха обхванати едновременно от студ и парене, последвани от разпростираща се скованост. Тя стисна зъби и продължи. Вивачия, раздразнено каза тя. Корабе, аз съм. Алтея Вестрит. Дойдох за теб. Съпротивата под допира единствено стана по-силна. Тя чук ключ, завъртян в ключалка и вратата се отвори. Хвърли поглед към мъжа в рамката на входа. Висок мъж, красив и добре облечен. Мирисът на сандалово дърво дойде заедно с него. Носеше под нос купа, от която се вдигаше пара. Блестящата му черна косала щеше, а мустаците му бяха изкусно извити. При гърлото и по маншетите имаше бяла дантела на охото му блещукаше диамант, на който всяко конте щеше да завиди, но широките рамене на добре скроената му синя куртка го определяха като далеч от превзет. Облягаше се на патерица от месинг и полирано дърво. Добре подбран аксесуар, а не средство на сакат. Това трябваше да е кенит. Недей, предупреди я той. Затвори вратата зад себе си, остави подноса на масата и прекоси стаята на две полегати крачки. Казах недей, тя само ще те нарани. Той хвана китките и в силните си ръце и ги дръпна надалеч от градата. Изведнъж Алтея се почувства замаяна от усилието и от вцепеняващото отхвърляне. Знаеше какво и бе сторила вивачия. Корабът съвсем леко бе надигнал всяко съмнение, което Алтея някога бе теяла към себе си и бе събудил в съзнанието й всеки спомен за лоша преценка, егоизъм или глупост, на която бе ставал свидетел. Изгаряше от срам заради това колко долна беше като човек, въпреки опитите на логиката да се самоизтъкне. Тя само ще те нарани, повтори Кенит. Той продължаваше да държи китките й. След един опит да се освободи от него, а от отихна. Беше силен. По-добре да се държи с достоинство, отколкото да реагира като разстроено дете. Срещна воднисто сините очи. Той се усмихна успокоително и зачака. Защо? Настоя тя. Защо да се опитва да ме наранява? Тя е моят кораб. Усмивката му се разшири. Аз също се радвам да се запознаем, а от вестрит. Надявам се, че се чувстваш по-добре. Очите му открито се плъзнаха по нея. Изглеждаш много по-добре в сравнение с първия път, когато те извадих от водата. Повърна сериозно количество морска вода върху чистата ми палуба. Беше точната смесица от подправени с ирония коментари, така че да й припомни за маниерите, ситуацията и дълга и към него. Тя остави ръцете си да се отпуснат и веднага, щом го направи, той освободи китките й, след което потупа успокояващо ръцете й. Страните й пламнаха. Моля за извинение, изключително искрено каза тя. Предполагам, ти си капитан Кенит. Сигурна съм, че си спасил живота ми и наистина ти благодаря. Но да ме отхвърли така собственият ми кораб е. Затърси подходящата дума. Отвъд наскърбяващо, завърши тромаво. О, сигурен съм, че е опустошително. Пресегна се небрежно и нежно постави дланта си върху сребърно сивото дърво над главата си. И за двете ви трябва да си дадете време. Сигурен съм, че не си тази, която си била последния път, когато беше на борда на този кораб. Корабът със сигурност не е. Той свали ръката си и додаде тихо. Никое създание, притежаващо някаква чувствителност, не би могло да понесе това, което тя е преживяла – и да не бъде променено от него. Той се приближи по-близо, за да добави с шепот «Дай и време». Ще ти е необходимо, за да се срещнеш с нея и да я приемеш такава каквато е. И бъди толерантна спрямо гнева й. Той е добре вкоренен и справедлив. Топлият му дъх ухаеше на карамфил. Без да се церемони, той седна на леглото до нея. За сега ми кажи следното. По-добре ли се чувстваш? Много по-добре, благодаря. Къде е Джек? Жената, която беше с мен, брашан на борделие, Змиите много ли повредиха парагон. Как ги прогони? Племенникът ми, уинтро, жив и здрав ли е. След всеки следващ въпрос, който зададеше, се оформяше друг, докато Кенит не се приведе напред, за да допре два пръста до устните й. Алтея настръхна при допира, след което го издържа, като се принуди да приеме, че той вероятно нямаше нищо предвид с него. Тихо, нежно каза той тихо, едно по едно, макар че не би трябвало да се тревожиш с такива неща. Преживя достатъчно за един ден. Джек спи много дълбоко. Някоя змия трябва да я е докоснала леко. Единият крак и ребрата й са попарени. Но съм уверен, че ще се оправи. Дадох и малко сироп от мак за болката. Предлагам за сега да не я безпокоим. Ненадейно в нея се надигна притеснителен въпрос. Тогава кой се е погрижил за мен – кой ме е положил на леглото тук? Ръката й неволно се насочи към закопчаната ека на нощната риза. Аз, изрече го тихо, без да я поглежда. Лека усмивка играеше в крайчеца на устата му, но той я сдържа. Едва ли можех да го възложа на моряците си, а на борда няма жени. Лицето на отея пламна. Донесох ти нещо. Той се надигна, докато говореше, и пъхна патерицата си обратно под мишница. Прекоси стаята до масата, Взе подноса, който беше донесъл, и го отнесе обратно до леглото й. Въпреки липсващия си крак, се движеше с подвижната елегантност на истински моряк. Тя помръдна краката си, за да направи място за подноса. Той го остави и седна до него. Това са вино и бренди, затоплени с подправки. Стара заграбска рецепта, изключително загряваща, изключително възстановяваща и чудесна за болката. Опитай я, докато говоря. Най-добра е докато е гореща. Тя повдигна купата с две ръце. Надигащите се по ударение ри сами по себе си бяха облегчаващи. На дъното на кехлибарената течност плуваха тъмни подправки. Тя я повдигна към устата си и отпи. В нея се разля топлина, която освобождаваше напрежението, и през тялото й пробяга внезапна тръпка, караща ръцете и да настръхнат. Сякаш тялото й бе пленило студа на морето в себе си и едва сега го освобождаваше. Така е по-добре, каза окоръжаващо Кенит. Сега да видим. В момента Уинтроу не е на борда на този кораб. Служи на Мариета под ръководството на Соркор, моя заместник. Открих, че местенето на обещаващ мъж от кораб на кораб и възлагането му наменящи се отговорности го насърчават да развие мореплавателските си умения и способността да мисли сам. Несъмнено си осъзнала, че сега заемаш неговата стая и неговото легло. Не се притеснявай за това. Той се чувства изключително удобно там, където е в момента и знам, че няма да се скъпи за нищо спрямо теб. Благодаря, каза предпазливо тя. Опита се да си събере мислите. Кенит очевидно мислеше за Уинтроу като за негов, някой, когато да обучи за по-тежки отговорности, като син в семейния бизнес. Тя никога не си бе представила тази ситуация и не можеше да реши как да реагира. Много мило от твоя страна да му предоставиш подобни възможности, чул се да казва. Част от нея бе шокирана от думите. Беше мило от негова страна да предостави на Уинтрол възможността да стане по-добър пират. Помъчи се да въдвори ред в мислите си. Трябва да попитам следното. Как реагира вивачия на липсата на Уинтрол? Не е добре за един жив кораб да бъде оставен за дълго без член на семейството на борда. Моля те, пий това, докато е топло. Насърчия той. Тя се подчини, а той погледна надолу към леглото между тях, сякаш се страхуваше, че следващите му думи няма да й харесат. Вивачия е добре. Уин -трол не липсва толкова много на кораба. Виждаш ли, тя има мен. Той отново се протегна, за да погали сребристо-сивата града. Останових, че за един кораб е не толкова важно семейството, колкото една сродна душа. Двамата с Вивачия споделяме много общи качества – любов към приключението, омраза към робската търговия, желание за... Мисля, че познавам собствения си кораб. Намеси се отея, но мекият син поглед на Кенит нежно я смъмри. Тя повдигна купата и пи, за да прикрие смущението си. Топлината на течността вече се разливаше из нея и я отпускаше. Заляя е вълна на замайност. Усети как ръцете на Кенит стабилизират купата, която държеше. По-изморена си, отколкото мислиш, каза той съчувствено. Доста дълго време беше в много студена вода. А сега и невнимателните ми думи те разстроиха. Сигурен съм, че ти е трудно да се изправиш пред това. Вероятно си мислила, че идваш да спасиш кораба и племенника си. Вместо това откриваш, че ще ги откъснеш от свят, който те обичат. Моля те, почивай известно време, преди пак да поговорим. Изтощението те кара да виждаш най-лошото във всичко. Уинтро е силен и щастлив и е убеден, че е открил волята на са за себе си. Корабът е ненаситен в преследването си на робски кораби и се наслаждава на приключението от живота, който водим. Трябва да се радваш за тях. А ти си в безопасност на борда на семейния си кораб. За момента нещата за теб могат само да се подобряват. Тя пи, докато подправките на дъното не се удариха в устните й. Той взе купата от ръцете й и я хвана, когато се олюля. Миришеше приятно. Сандалово дърво. Карамфили. Облегна глава на рамото в изтънчения син жакет. Дантелата на врата му гаделичкаше лицето й. Малко Дантела щеше да стои добре набрашан. И жакет като този. «Харесвам Дантела по един мъж», наблюдателно каза тя. Кенит прочисти гърло. Тя усети, че се изчервява. «Замаяна съм». Извини се и се опита да си върне благоприличието не трябваше да го изпивам толкова бързо. Удари ме право в главата. Не, не, всичко е наред. Очакваш твърде много от себе си. Ела, полегни. Джентълмен до мозъка на костите си, той отбягна стеснението й. Подскочи от койката, за да застане на крака си, докато изправяше възглавницата и за нея. Тя послушно полегна назад. Каютата се залюля около нея. Бурята усилва ли се, тревожно попита тя. Тук на Пиратските острови смятаме това само за шквал. Скоро ще излезем от него. Ще пуснем кот в едно заслонено заливче и ще го оставим да премине. Не се притеснявай. Вивачия може да понесе много по-силен порив от този. Шквал, силен порив на вятъра, опасен за плавателните съдове с внезапността си, асоцииран с поройни дъждове, грамотевични бури или обилен снеговалеж. Бележка на преводача знам помня тя очакваше от него да си тръгне. Вместо това той се върна до леглото й. В съзнанието й се завихриха спомени за друг висок, тъмнокос мъж, който стоеше до койката й. Баща й, салтея на борда, бе превел вивачия през множество бури. Когато беше малка, този кораб беше бил най-сигурното място на света. Вивачия беше светът на баща й, където той контролираше всичко и никога не позволяваше да й се случи нещо всички щяха да са в безопасност, всичко щеше да е наред. Начело на кораба стоеше силен мъж. а Руля се държеше от здрава ръка. Тя затвори на тежалите си очи. Беше минало доста време, откакто се бе чувствала в такава безопасност. Кенит погледна надолу към нея. Косата й, къдреща се от влагата, се заплиташе върху възглавницата. Миглите на фона на бузите й не бяха така дълги като на Уинтрол, но дори отблизо приликата беше необичайна той повдигна от и ги уви плътно около нея. Тя не помръдна. Не се очудваше. Вече беше изпробвал смесицата от мак и мандрагора в бренди върху Джек. Щеше да спи дълбоко, а той щеше да има време да обмисли ролята си и как да се справи с въпросите й. Парагон бе погинал заедно с всички на борда си. Толкова тъжно. Змиите бяха нападнали в отговор на стрелите на Брашан. Това можеше да сработи – Стига тя да не говореше с никого от екипажа. Можеше ли да я държи така изолирана, без да събуди подозрението й? Щеше да е трудно да състави правилните лъжи, но все нещо щеше да измисли. Той се задържа още малко загледан в нея. Тя беше уинтрол в женски вид. Проследи с показалеца си извивката на бузата й, свода на веждата, разширяването на ноздрите й. Бингтаунски търговски материал с добър происход и добре отгледан. Не можеше да сбърка собствената си порода. Той се наведе и я целуна, отпуснатите й устни бяха меки. Неотзивчивата й уста дразнеше неговата с вкуса на подправки и бренди. Можеше да я вземе на мига, ако пожелаеше. Никой друг нямаше да разбере. Тя самата можеше да не осъзнае, че го е направил. Подобна весела мисъл изви устните му в искрена усмивка. Пръстите му започнаха от най-горното копче на нощната риза. Собствената му нощна риза помисли си той, беше сякаш разсъблича себе си. Тя дишаше дълбоко и равномерно. Искаше я само защото прилича на момчето, подигравателно каза талисманът. Кенит замръзна. Той се втренчи надолу към пъкостливото нещо. Малките му очички блестяха насреща му. Наистина ли в издяланото дърво имаше сини искри или само си въобразяваше, издълбаната оста се сви презрително. А искаш момчето само защото толкова ти напомня за теб самия на тази възраст, само, че в действителност ти беше много по-млад, когато и грот те завлачи в леглото си. Млъкни и с Тези спомени бяха забранени. Всички бяха отишли на дъното с парагон. За какво иначе бе всичко, ако не да ги унищожи? Това, че талисманът говореше подобни неща, застрашаваше всичко. Всичко. Вече знаеше, че трябва да унищожи нещото. Няма да помогне. Подигра му се личицето. Унищожи ме и мълния ще разбере защо. Но ще ти кажа следното. Вземи тази жена против волята й и целият кораб ще разбере защо си я поискал. Аз ще се погрижа. И ще се погрижа Уин Трол да е първият разбрал. Защо? Какво искаш от мен? Въпросът на Кенит представляваше бесен шепот. Искам ета да се върне на кораба. И Уин Трол. По мои собствени причини. Предупреждавам те и двамата с мълния намираме изнасилването за невероятно отблъскващо. Това между дракони не се прави. Едно парченце талисман, не по-голямо от орех, претендира да е дракон. Не е нужно да си с размерите на дракон, за да имаш душата на дракон. Махни си ръцете от нея. Кенит отстъпи бавно. Изправи се, взе патерицата си и отбеляза. Не ме е страх от теб. Що се отнася до Алтея? Ще я имам. По нейна собствена воля ще видиш. Той издиша дълго и бавно. Кораб, жена и момче. Всичко ще бъде мое. Как беше разбрала? Ужасено се чудеше Парагон. Как Янтер бе знаела къде точно да постави ръцете си, за да достигне всеки от тях и двамата, всяка част от него едновременно? Голите и пръсти притискаха дървото му и сега вече беше отворена за него. Ако бе искал, можеше да се протегне в нея и да изкопчи всичките й тайни но не искаше да познае повече от нея, отколкото вече беше познал. Искаше единствено тя да се откаже и да умре спокойно. Защо не желаеше да направи това за него? Той винаги беше бил нейн приятел. Но сега го игнорираше, протягаше се през него, за да говори с другите, които споделяха дървото му. Говореше на него. Но те слушаха и слушането им кантеше през него, разтрисайки душата му. Трябва да живея, умоляваше тя само ти можеш да ми помогнеш. Има още толкова много, което трябва да направя в живота си. Моля те, ако можем да сключим каквато и да е сделка, кажи ми. Поискай всичко от мен и ако е по силите ми, твое е. Но ни помогни да оживеем. Затвори процепите си и спри наплива на студената вода. Остави ме да живея. Янтър. Янтър, въпреки всякакъв разум, той заговори. Моля те, просто се откажи стой мирно. Замълчи. Ще умрем заедно. Корабе. Парагон. Защо? Защо трябва да умрем? Какво се промени? Защо правиш това? Защо не можем да живеем? Тя никога не би разбрала. Той знаеше, че е глупаво, но все пак се опита. Спомените трябва да умрат. Ако никой вече не ги помни, тогава той може да живее сякаш никога не са се случвали. Затова Кенит даде спомените на мен, и аз трябваше да умра с тях, за да може един от нас да живее свободно. Те продължаваха да слушат и двамата. Внезапно Великия заговори, мислите му зазвънтяха и с неговата част от корпуса. Не става така. Заглушаването на спомените не ги кара да спрът да съществуват. Събитията не могат да бъдат върнати назад, като ги забравиш. Той почувства шока на Янтър. Тя смело се опита да го преодолее. Заговори му сякаш не бе почувствала Великия. «Защо Кенит ти причинява това? Как може? Какво означава той за теб? Той е моето семейство. Парагон не можеше да скрие любовта си към пирата. Той е лъчънс като мен. Последният от рода си, роден на пиратските острови. Син на бингтаунски търговец си взел невяста от пиратските острови. Кенит е тяхното дете, неговият син, неговият принц. И мой другар. Този, който най-накрая ме обичаше заради мен». Ти не сила, Чанс, прекъсна го Великия. Ние сме дракони. Да, дракони сме и искаме да живеем. Това беше низшия, успял да вмъкне собствена мисъл. Тишина, спря го Великия. Наклонът на Парагон стана по-подчертан, щом Великия установи своя контрол. Кой си ти? объркано попита Янтер. Парагон, защо в теб има дракони? Великия се засмя. Парагон не беше толкова глупав че да се опитва да отговори. Моля ви, примоли им се Янтър. Моля ви, помогнете ни да живеем. Заслужаваш ли да живееш? Изиска от нея Великия. Говореше с устата на Парагон и с гласа на Парагон, като вземаше контрол над фигурата и гласът му бунтеше на вятъра. За него нямаше значение, че Янтър го чу през ръцете си. Парагон знаеше, че говори така, за да докаже на кораба колко силен не станал. Ако беше така, Щеше да видиш, че точно сега ти притежаваш силата да спасиш всички ни. Но ако си твърде глупава, за да видиш как, мисля, че всички трябва да умрем тук, заедно. Кажи и как, примоли се нишия. Нашето време е настъпи отново, а ти ще ни оставиш да умрем, защото някакъв човек е глупав. Не, кажи и нека ни спаси, за да можем да продължим и. Тихо, слабако, твърде дълго си бил в компанията на човеци силните оцеляват. Както сме пленени в това тяло, ако хората на борда ни са глупави, по-добре да сме мъртви. Така че нека я оставим да ни покаже, че може да направи живота ни смислен. Ако може да проумее как да оживее, ще й позволим отново да ни даде очи. Ще бъдем парагон, но не парагон от лъчънсите, а парагон от драконите. Два събрани в един. Ами аз, бясно извика парагон. Надолу по сляпото лице и гърдите му се спускаше дъжд. Той сграбчи брадата си и яростно я задърпа. Какво ще стане с мен? Бъди с нас, каза Великия. Или не дей, това е единственият избор, който ти остава. Змията говореше истината. Имаме задължение към своите и никой друг дракон или направен от дракон кораб, няма правото да ни го отнема. Можем да бъдем само един. Бъди един от нас или не дей. Ние умираме, извика Янтър. Гласът ти беше слаб, пресипнал от дима, който дишаше. Над нас гори огън, а трюмат се пълни с вода. Как бих могла да спася вас или себе си? Мисли, заповяда и Великия. Докажи, че си достойна. За момент Янтър се окопити. Протегна се решително след Великия, сякаш щеше да открадне от него онова, което трябваше да знае. Тогава и е разтърси пристъп на кашлица. Всеки спазъм караше попарената и кожа да закрещи. Докато кашлицата преминаваше, Янтър избледня от осезанието на парагон. Усетия как преминава в прозрачност, а после в нищото. Докато тя умираше, той почувства едновременно тъга и облегчение. Тежестта на студената вода в него го завличаше надолу. Вълните ставаха по-високи. Скоро щяха да замият палубата му. Пламъците щяха да угаснат, щом вълните го потопяха надолу. Но това беше добре, огънят и димът бяха изпълнили задачата си. Тогава, като стрела, попадаща право в целта, Янтер неочаквано беше сред него. Тя ахна, когато се гмурна на дълбоко в спомените на драконовия вид. Парагон усети как затъва, залята от неспирния нис от спомени, преминаваща от дракон към змия към дракон към змия, назад чак до най-първото яйце. Не можеше да побере всичко. Почувства я как се дави в спомените тя се забори ожесточено, като търсеше онова, което Великия криеше от нея, докато позволяваше на спомените му да я залеят. Не е в моите спомени, а в твоите малки шуте, каза и той. Наблюдаваше я как се мъчи, както се гледа дървесен сок, който се стича и пленява мравка. Янтър се отскубна от него, сякаш откъсна ръцете си от краищата. Парагон почувства как тя пада и знаеше, че поема дъх след дъх дим, като се стремеше да поеме чист въздух, който не беше там. Започна отново да избледнява, плъзвайки се отвъд съзнанието. Тогава тя бавно повдигна глава. Знам какво е, обяви. Знам как да ни спася. Няма да откупя живота си за сметка на парагон. Ще ни спася, ако ми обещаете следното. Няма да бъдете две, а три в едно. Парагон трябва да бъде запазен във вас. Той можеше да усети страха й. Излъчваше се от нея заедно с пота, издишваше го с всеки дъх. Беше поразен до онемяване от идеята, че някой би бил склонен да умре, вместо да го предаде. Дадено, оповести Великия. Бледа нишка на възхищение проблесна в думите му. Тази има сърце, достойно за партньор на един драконов кораб. Сега нека докаже, че също така има и ум. Парагон почувства как Янтър се опитва да се надигне, но беше изразходвала и последната си частичка сила. Падна назад върху него заради нея, той се опита да затвори процепите си. Не можа. Драконите не му позволиха. Затова и предаде колкото сила можа, изливайки я от дървото си в крехкото тяло, което почиваше отгоре му. Тя повдигна глава в димната тъмнина. Клев, извика. Огромното й усилие произведе само слаб вик. Клев, вложете гръб, да му се не види. Изрева брашан, след което изпадна в пристъп на кашлица остави импровизирания таран на палубата. Мъжете, които му помагаха да блъска по долната част на люка, се свлякоха около него. Люкът горе не се предаваше, а времето минаваше. Той избута паниката си на страна. Магическото дърво беше трудно за възпламеняване. Все още имаше малко време, някакъв шанс да оцелеят, но само ако продължеше да опитва. Не се размотавайте с помпането. Удавенето не е по-добро от изгарянето. Той чу как групата по изпомпване се отзовава на извиканата команда и се връща на работа, но темпото беше без особен ентусиазъм. Твърде много от мъжете бяха убити, твърде много ранени. Корабът беше оживен от злокобни звуци. Работата на трюмните помпи, стоновете на ранените и приглушеното пукане на пламъците горе. Водата в трюма се покачваше и донасеше със себе си и вонята си. Сколкото повече вода се пълнеше парагон – толкова по-ясно изразен ставаше наклонът на палубата. Димът, който се събираше долу в трюма, също ставаше по-плътен. Времето им изтичаше. Всички отново на тарана. Трима от мъжете се изправиха нестабилно на крака и взеха в ръце гредата, която използваха. В този момент вниманието на Брашан беше отвлечено от подръпване на ръкава му. Той погледна надолу и видя клев. Момчето придържаше ранената си ръка на корема. Янтер, сър, Лицето му беше бледо от болка и страх под неудобната светлина на фенера. Брашан поклати глава, потърка парещите си, насълзени очи, направи каквото можеш за нея, момче. Сега не мога да дойда. Трябва да продължа да работя над това. Не, сър, нося съобщение от нея. Каза да ви кажа да опитате другия люк. Онзи в каютата ви. Мина време, преди думите на момчето да достигнат до него. Тогава Брашан изкрещя. Хайде, донесете тарана. Той грабна един фенер и се заклатушка, без да дочака да види дали някой го следва. Прокле собствената си глупост. Когато Янтер бе живяла на борда на заседналия на сушата парагон, бе използвала покоите на капитана като своя спалня, но складираше дървообработващите си припаси долу в трюма. За нейно удобство бе изрязала отвор в пода на стаята. Алтея и Брашан се бяха ужасили, когато го откриха. Янтер бе поправила пода, като го бе прихванала отдолу и го бе прикрепила здраво. Но всичките му скоби бяха отдолу и достъпни от това ниво. Капаците на люковете на Парагон бяха изработени да издържат на ударите на морето, но отворът в каютата беше само закован и пристегнат. Увереността на Брашан отслабна, щом погледна нагоре, към закърпената над него повърхност. Янтер беше умела майсторка, старателна в работата си наклонеността на кораба правеше работенето тук сложно. Той блъскаше безцелно една штайга, когато екипажът ги настигна. С тях на помощ на штайги и варели, след което се покатери върху тях, за да огледа закърпения над него пот. Клев му подаваше инструментите. С чук и лост, брашан извади скобите. Толкова близо до тавана димът беше по-гъст. Под светлината на фенера той видя как носещите се сиви пипала преминават надолу през пролуките в палубата. Ако пробиеха, имаше вероятност да попаднат на пожар над тях. Той не се поколеба. Използвайте тарана, момчета. Насочи ги брашан, докато се спускаше да им направи място. Зад замаха им нямаше сила, но на четвъртия опит Брашан видя как дъските леко подават. Той махна на мъжете да се отдръпнат и те се преместиха кашлящи и хриптящи. Брашан отново се качи по платформата си, и заудря чука по дървото, което го отделяше от живота. То внезапно се предаде и дъските от кръпката западаха свирепо надолу покрай него. Жълта огнена светлина освети мръсните лица под него. Той скочи, хвана ръба на дупката и се вдигна. Стената на стаята гореше, но пожарът все още не се беше разпрострял. Качете се тук, извика брашан с толкова сила, колкото можа да събере. Излезте докато можете. Клев вече беше на входа на отвора. Брашен го сграбчи за здравата ръка и го издърпа нагоре. Момчето го последва, докато се отправяше към палубата отвън. Намокри го студен дъжд. Бърз поглед наоколо му показа, че Парагон е сам във водата. Една единствена бяла змия го обикаляше любопитно. Проливният дъжд беше съюзник в гасенето на пожара, но сам по себе си нямаше да е достатъчен. Пламъците продължаваха да облизват грот мачтата и плахо се простираха от двете страни на салона на горната палуба. Паднали елементи от такелажа засланяха малки участъци от горящи дърво и платна. Брашан извлачи тлеещите отломки от върха на главния люк, отключи го и го отвори широко. Качете се тук, извика отново. Качете всички на палубата горе, освен изпомпващата група. Разчистете тези. Трябваше да спре, за да се изкашля, и да прочисти дробовете си. На палубата започнаха да се изкачват мъже. Бялото на очите им изпъкваше потрясаващо на покритите им със сажди лица. Отдолу дойдоха стонове и кашлене. Разчистете горящите парчета. Помогнете на ранените да се качат на палубата, където ще могат да дишат. Той се обърна и си запроправя път напред през купчина оваглени от ломки. Изхвърли през борда плетеница от въжета и парче от града, което все още гореше весело студеният порой беше също толкова заслепяващ, колкото беше бил и димът, но поне въздухът ставаше за дишане. Всеки дъх, който поемаше, му помагаше да изчисти дробовете си. Достигна бака. Парагон затвори прослойките си. Защо се опитваш да ни убиеш? Защо? Фигурата не отговори. Неравномерната светлина от пламъците танцуваше по нея и я осветяваше. Парагон се взираше напред към бурята ръцете му бяха прегърнали градния кош. Натегнатите мускули на гърба му издаваха напрежението на позата му. Докато Брашан наблюдаваше, бялата змия се надигна пред тях. Килна гривестата си глава и се загледа в фигурата с блестящи в червено очи. Извика към кораба, но не получи отговор. Неочаквано зад него се обади Клев. Върнах се за Янтър. Вече е в безопасност. Все още никой не беше в безопасност. Парагон затвори прослойките си. Изрева още веднъж брашан. Клев задърпа ръкава му. Той погледна надолу към задаченото, вдигнато нагоре лице на момчето. Вече го напра и... Не го ли усетихте? Не, не го усетих. Брашан сграбчи парапета в опит да установи контакт с фигурата. Нямаше нищо. Изобщо не го усещам. Аз да. Усещам и двамата, каза загадъчно Клев. Миг по-късно предупреди. Дръжте се здраво, сър. С изненадваща внезапност, корабът се уравновеси. Плискането на водата го остави да се клатушка. Докато клатенето се успокояваше, от палубата зад него брашан чу диви клетви на изумление. А той се охили в тъмното. Плаваха ниско във водата, но се бяха нивелирали. Ако корабът бе затворил пролуките си, ако трюмните помпи продължаха да работят, ако бурята не се разраснеше, щяха да оцелеят. Корабе. Мой корабе. Знаех си, че няма да ни оставиш да умрем. Не беше той. Поне не точно. Гласът на момчето спадаше до мърморене. То, аз те и той. Драконите. Брашен хвана момчето, докато слизаше на палубата. От известно време насам ги сано, ам. Макар, че бе, а просто сън. Качете ги, излая кенит на Джола. Той наблюдаваше раздразнено, како интрол и ета биваха качвани на борда чувството за неудовлетвореност заплашваше да го погълне. Бе пуснал кот в това заливче, за да изчака преминаването на шквала и да реши какво иска да прави. Първоначалните му планове да се върне в заграба, вероятно трябваше да се променят. Беше се надявал да има повече време на саме Салтея, да не говорим за мълния. Не съм те викал, студено поздрави той Ета, докато тя пристъпваше на борда. Не изглеждаше обесърчена от упрека му. Знам, реших да се възползвам от временното затишие на бурята, за да се върна. Независимо дали съм заповядал или не, кисело, отбеляза Кенит. Тя спря, без да го докосне, очевидно озадачена. В гласа и имаше болка, когато се оплака. Не ми хрумна, че може да не искаш да се върна. Джола го погледна особено. Кенит отлично знаеше, че екипажът харесва Ета и обгръщаше връзката му с курвата в романтична светлина. Предвид колко неуредени бяха нещата в момента, нямаше смисъл да разстройва нито тях, нито нея. Въпреки риска за живота ти, поправи остро. Иди в каютата, подгизнала си. Уинтро, ти също. Имам новини, които да споделя с вас. Кенит се обърна и тръгна пред тях. Проклети да са и двамата, че го изкараха навън в този смразяващ дъжд. Ампутираният му крак започна да го боли с натрапчива настойчивост щом достигна каютата си, се отпусна в стола и остави патерицата да падне на пода. Ета, от която капеше вода, я вдигна рефлексивно и я постави на мястото и въгъла. Той наблюдаваше с неодобрително мълчание, докато двамата изтръскваха мокрите си връхни дрехи. Е, вече сте тук. Защо? Предизвика ги той, преди някой да е успял да проговори. Даде им време, колкото да съберат мислите си. И когато Уинтроу поедах, Кенит го прекъсна. Не си прави труда да отговаряш. Виждам го по лицата ви. След всичко, което преживяхме, вие все още не ми вярвате. Кенит, извика Ета в неподправено изумление. Той го пренебрегна. Какво намирате за толкова съмнително в мен? Преценката ми? Честа ми? Нагласи чертите на лицето си в горчиво разкаяние. Боя се, че сте прави. Показах лоша преценка в обещанието си към Уинтроу и малко чест спрямо екипажа си, тъй като рискувах живота им в опита си да спазя това обещание. Той отправи пронизващ поглед към Уинтрол. Леля ти е жива и е на борда. Всъщност, тя спи в твоята стая. Спри! Нареди той, след като Уинтрол се надигна при Пряно. Все още не можеш да идеш при нея. Беше премръзнала и изнемощяла от времето, прекарано в морето. Пимак, за да я облегчи. Да не прекъсваме почивката и би било проява на елементарна учтивост въпреки враждебността, с която ни посрещна Парагон, аз поне ще се придържам към това, което означава мирният флаг. Той премести погледа си към Мета. А ти, драга, ще стоиш далеч от Алтея Вестрит и жената войно от херцогства, която я придружи. Боя се някой от тях да не ти причини нещо. Жената Вестрит говори любезно, но кой знае какви може да са истинските й намерения. Приближили са се под мирно знаме, а после са нападнали, Невярващо попитал Интро: А, значи си гледал, те провокираха нашите змии да нападнат, като ги обстрелваха със стрели. Взеха оттеглянето им за бягство. Окоражени от това, те доближиха кораба си, за да ни предизвикат директно. В последната битка надделяхме ние. За съжаление, в процеса бе загубена ценна придобивка. Той поклати глава. Корабът беше обречен да загине. Разказът беше достатъчно неясен, за да може по-късно да промени детайлите, както му е удобно, ако Уинтрол се усъмнеше в нещо. За сега го остави пребледнял и скован. Нямах представа, непохватно поде Уинтрол, но Кенит го прекъсна с рязко махване на ръката си. Разбира се, че си нямал, защото не си научил нищо, въпреки всичките ми усилия. Аз се поддадох на чувствата си към Теб и дадох скъпи обещания. Е, спазих ги корабът не е доволен, екипажът беше застрашен и беше изгубена рядка награда. Но удържах на думата си към теб, Уинтро, както ета ме помоли. Боя се, че това няма да донесе радост на никого от двама ви, завърши изморено. Погледна от единия към другия и поклати глава в отвращение от собствената си глупост. Предполагам, че съм глупак да се надявам, че някой от вас ще изпълни нарежданията ми относно Алтея стрит. Докато не установя дали тя не е заплаха за нас, бих искал да я държа изолирана. Сред удобство, но изолирана както от кораба, така и от екипажа. Нямам желание да я убивам уинтрол. Но и не мога да рискувам да разбере тайните пътища към заграба или да подкопае авторитета ми пред кораба. Самото и присъствие в тези води изглежда достатъчно да те настрои срещу мен. Той отново поклати изморено глава не съм и сънувал, че така бързо ще се усъмниш в мен. Никога. Той стигна до там, че да сведе лице в шепите си. Лактите почиваха на коленете му, докато се привеждаше напред в престорена мъка. Чумеките стъпки на ета по пода, но въпреки това се престори на стреснат, що ръцете й се отпуснаха на раменете му. Кенит, никога не съм се съмнявала в теб. Никога. И ако прецениш, че така ще е най-добре, ще се върна на Мариета, докато не ме повикаш. Макар, че не обичам да съм далеч от теб. Не, не. Принуди се да се протегне и да потупа една от ръцете й. След като вече си тук, може да останеш. Стига да стоиш на страна от Алтея и с пътничката й. Ако това е волята ти, няма да я оспорвам. Във всичко, което се е отнасяло до мен, до сега винаги си бил прав. Направи пауза. И съм сигурна, че Уинтрол е съгласен с мен подсказа тя на нещастното момче. «Бих искал да видя отея», измъчено отвърна Уинтрол. Кенит знаеше какво усилие му коства това и съвсем мъничко се възхити на упоритостта му. Ета не мислеше така. «Но ще направиш каквото казва Кенит», каза му тя. Уинтрол сведе пораженчески глава. «Сигурен съм, че има основателни причини да иска да го направя». Съгласи се накрая. Ръцете на Ета разтриваха врата и раменете на Кенит. Той се отпусна под допирай и остави и последните си тревоги да го напуснат. Беше сторено. Парагон го нямаше, а отея Вестрит беше негова. «Ще се отправим към Заграба», каза тихо. Там щеше да намери подходящо оправдание, защо ета трябва да слезе на брега и да остане там. Погледна към навъсения уинтро. С дълбоко съжаление се зачуди дали щеше да му се наложи да се откаже и от момчето. Трябваше да предложи нещо на Мълния в знак на помирение. Можеше да се наложи това да бъде Уинтроу, отпратен да бъде жрец. Глава 23. Полети. Рейн не беше вярвал, че може да заспи в ноктите на драцената, но го беше сторил. Събуди се внезапно, след което нададе полугласен вик при вида на поклащащите му се над нищото крака. В отговор почувства лек кикот от към драцената, но освен това тя не каза нищо започваха да се опознават добре. Той можеше да усети изтощението и по ритъма на махащите и криле. Скоро трябваше да почива. Беше му казала, че ако не беше неговото присъствие, би могла да се гмурне в плитчините близо до някой остров, като позволи на водата да поеме удара. Тъй като Рейн заемаше предните и лапи, тя търсеше плаш, достатъчно отворен, че да позволи приземяване с тежко размахване на крила. Не беше лесно да открие такъв сред пиратските острови. Малките острови под тях бяха стръмни и заострени, като върховете на планина, и скачащи от морето. Няколко имаха меки пясъчни плажове. За всеки почивен период тя избираше място и се спускаше с отвратителни кръгове. След като се доближеше до земята, започваше да маха с големите си жилави криле, толкова яростно, че движението им изкарваше дъха от дробовете на Рейн, като в същото време изпълваше въздуха с прах и пясък стъпила веднъж на земята, тя го захвърляше небрежно на пясъка и го подканваше да се махне от пъти. Независимо дали го направеше или не, тя отново се понасяше в полет. Турбуленцията от преминаването й беше достатъчна да го събори на земята. Щеше да отсъства няколко часа или половин ден, за да ловува, да се храни, да спи и понякога отново да се храни. Рейн използваше часовете от самотение, за да запали огън, и да яде от намаляващите си провизии, а после се увиваше в плаща си да спи. Ако не можеше да заспи, се турмозеше с мисли за Малта или се чудеше какво ще се случи с него, ако драцената не се върнеше. В чезнещата светлина на зимния следобед, сред изпъкналости от черна скала, Рейн забеляза плаш от черен пясък. Тинтаглия наклони криле и се извъртя към него. Докато се въртяха, няколко от черните камъни застилащи плажа, се размърдаха. Дремещи морски бозайници повдигнаха масивните си глави. Гледката на дракона ги запрати в усилен бяг към вълните. Тинтаглия прокле и завърши с «Ако не те носех, сега щях да имам чудесна, тлъста вечеря в ногтите си». Рядко се намират морски бикове толкова на север по това време на годината. Нямат да имам друга такава възможност. Пластът от черен пясък върху черната скала се оказа по-тънък, отколкото изглеждаше. Тинтаглия се приземи, но без възвишеност, тъй като големите и ногти задращиха по плажа като кучешки ногти по покрит с плочки пот. Тя почти падна отгоре му, докато размахваше опашка, за да запази равновесие, но успя да се спре. След като го свали на плажа, той побърза да се дръпне в страни от нея, но тя не отлетя веднага. Все още си мърмореше безотешно за хубавите, тлъсти морски бикове. Крехко, Тъмно-червено месо и слоеве мас и охранителността на черния дроп, нищо не може да се сравни с него, мек и топъл в устата. Жалееше тя. Рейн погледна назад към гъсто залесения остров. Сигурен съм, че ще намериш и друга плячка тук, уверия той. Тя обаче не се успокои. О, ще намеря аз, множество измършавели зайци или пък някоя сърна, на която и се броят ребрата за друго жадувам рейн. Това месо би ме заситило, но тялото ми крещи от желание да расте. Ако се бях излюпила през пролета, както трябваше, щях да разполагам с цялото лято да ловувам. Щях да стана силна, после дебела, после отново силна и още по-дебела, докато не разполагах с запасите да преживявам с подобни мършави и костеливи същества, щом наближеше зимно време. Но не стана така. Тя отърси крила и се огледа печално постоянно съм гладна, Рейн. И когато отоля този глад за кратко, тялото ми настоява за сън, за да може да укрепне. Но аз знам, че не мога да спя, да ловувам и да ям колкото би трябвало. Защото трябва да спазя обещанието си към теб, ако искам да спася това, което е останало от вида ми. Рейн стоеше, без да може да продума. Виждаше едно напълно различно същество в сравнение с онова от преди няколко минути. Тя беше млада и все още растяща, макар че беше живяла стотици животи. Какво ли беше усещането да пристъпи към живот след безкрайно чакане, само за да бъде сграбчена от необходимостта за самоотверженост? Той неочаквано изпита съжаление към нея. Трябваше да е доловила чувствата му, но очите й се завъртяха студено. Прибра крилете си обратно към тялото. Махни се от пътя ми, предупреди го, но не му даде достатъчно време да се мръдне. Полахът, предизвикан от крилете й, запрати жилещ облак от пясък към измъчената му плът. Когато се осмели отново да отвори очи, тя беше синя ивица, чието цветове се преливаха като тези на колибри и все още се издигаше към небето. За момент сърцето му запя пред чистата красота на подобно създание. Какво право имаше той да забавя мисията и да запази вида си? Тогава си помисли за Малта и решимостта му стана по-твърда веднъж след като тя беше в безопасност, той щеше да бъде склонен да посвети всичките си усилия в помощ на Тинтаглия. Избра заслонено място в прикритието на няколко камъка. Зимният ден беше ясен, слабата слънчева светлина, почти топла. Той похапна пестеливо от изсушената си храна и пи вода от манерката си. Опита се да поспи, но натъртванията от ноктите на драцената го боляха, а и слънцето беше твърде ярко под клепачите му наблюдаваше небето за завръщането й, но виждаше единствено кръжащи чайки. Примирен, че ще чака дълго, той си позволи да навлезе в гората, за да потърси прясна вода. Странно беше да върви по твърда земя под дърветата. Буйната дъждовна растителност, извисяваща се над блата, беше единствената гора, която познаваше. Тук клоните на дърветата се спускаха ниско, а ниската растителност беше по-гъста. Окапалите листа бяха нагъсто под краката му. Чу птици, но видя малко признаци за дребен дивеч и никакви за сърна или прасе. Може би този остров не разполагаше с никакви големи животни. Ако беше така, тогава Тинтаглия можеше да се върне с толкова празен стомах, сколкото бе отлетяла. Теренът стана по-страмен и той скоро се усъмни, че ще намери поток. Неохотно се върна обратно към плажа докато се приближаваше към мястото, където тъмнината на гората се разкъсваше от светлината на открития отвъд плаш, Рейн чу странен звук. Дълбок и резониращ, звукът му напомняше за голям тъпан, удрен смек предмет. Той забави крачка и надникна иззад храста, преди да излезе на открито. Морските бикове се бяха върнали. Половин дозина от тях се грееха на пясъка. Един повдигна муцуната си, дебелият му врат – Действаше като духало и възпроизвеждаше звука. Рейн се взираше очаровано. Никога не беше виждал толкова големи същества толкова отблизо. Създанието приведе масивната си глава и шумно подуши пясъка. Очевидно озадачено от непознатата миризма на дракон. Оголи дебели, жълти, бивни в отвращение поклати глава и за пореден път се изтегна на пясъка. Останалите дремещи същества го игнорираха. Едно от тях се обърна по гръб. И лениво размаха плавници пред лицето си. Обърна главата си към Рейн и разшири ноздри. Той помисли, че незабавно ще се претърколи обратно на крака и ще се завъргаля към морето. Но то затвори очи и отново заспа. В главата на Рейн се оформи план. Той се отдръпна тихо от плажа. Пръчките под дърветата бяха в изобилие и той подбра една права, дебела и дълга, след което здраво привърза ножа си в единия и край никога преди не беше ловувал, камо ли да убива за месо, но това не го безпокоеше. Колко трудно можеше да бъде да се промъкне до някой от дебелите, кротки животни и да сложи край на живота му. Единствен удар с копието във врата щеше да осигури прясно месо и за двама им. Що му стана доволен от импровизираното копие, подостри друг кол, който да го подкрепи, след което заброди през дърветата към далечния край на плажа. Излезе от гората на пясъка, приведе се ниско и се затича по плажа, за да застане между създанията и възможността им за отстъпление към водата. Бе очаквал да предизвика някаква тревога, щом го видят. Едно-две извърнаха глава да го погледнат, но по-голямата част от стадото продължи да дреме и да се пече. Дори онзи нервният, който по-рано бе издал звука при миризмата на драцената, го пренебрегна. Окоражен, Рейн избра мишената си в края на разпръснатото стадо. Отличен, дебел екземпляр, белязан от дълъг живот. Месото нямаше да е крехко, но щеше да е в голямо количество. И той прецени, че това щеше да е по-важно за Тинтаглия. Приклекналата му дебнеща поза беше загуба на време. Морският бик дори не си направи труда да отвори око, чак докато Рейн не беше на едно копие разстояние от него. Той почти изпита срам от убийството на подобна мудна плячка и отдръпна ръката си. Набръчканата кожа на създанието изглеждаше дебела. Искаше да му даде бърза смърт. Пое дълбоко дъх и вложи цялата си тежест зад промушващия натиск. Миг преди върхът да докосне плътта му, морският бик се извъртя на крака и изрева. Рейн моментално разбра, че е сбъркал в преценката си относно темперамента на съществата. Копието, което бе прицелил във врата на животното, потъна дълбоко за трамото му от ноздрите на бика за пръска кръв, беше пронизал дроба на жертвата си. Вкопчи се здраво в копието и се опита да го забие по-надълбоко, докато цялото стадо се размърдваше във внезапна дейност. Срев животното се завъртя, за да се изправи срещу него. Рейн беше повлечен заедно с копието си, краката му се влачеха по пясъка. Едва успя да задържи хватката си върху подострения кол. Сега изглеждаше толкова ефективно, колкото шепа маргаритки – но беше единственото оръжие, което имаше. За една крачка успя да прибере крака под себе си. Използват ласъка си, за да натисне копието по-надълбоко. Животното изрева повторно от устата му, както и от ноздрите, започна да блика кръв. Щеше да спечели. Можеше да усети през дръжката на копието, как силата на съществото намалява. Тогава друг морски бик успя да захапе плаща му и подкоси краката му. Рейн спусна хватката си върху копието, и докато падаше, раненото животно се обърна към него. Големите му, притъпени бивни изведнъж вече изглеждаха остри и мощни, щом се хвърли към Рейн с широко разтворени челюсти. Той се извъртя от обсега на атаката, но движението уви на металото му около него. С усилие измъкна заострения кол от пленилия го плат, а после отдръпна крака си от изтракващата паст. Опита се да се изправи, но другото животно все още стискаше края на плаща му то размаха глава наляво надясно и събори Рейн на колене. Още морски бикове се приближаваха бързо. Рейн се опита да се освободи от наметалото си и да избяга, но връзките му се противяха. Някак бе успял да изгуби заострения си кол. Друго животно го блъсна с глава и го запрати връз с бика, който продължаваше да стиска на метката му. Улови за кратко гледката на жертвата си, която се просна мъртва на пясъка. Това сега не му беше от особена полза. Пронизително ки и на тинта глия разцепи зимното небе. Без да пуска на металото му, животното, което го държеше, извъртя глава, за да се взре в небето. Миг по-късно цялото стадо препускаше в галоп към водата. Рейн беше повлечен с тях, на металото му се бе закачило за бивните на морския бик. Драцената удари животното и Рейн си помисли, че вратът му ще се прекърши. Двамата се захлъзгаха заедно по пясъка, морският бик, квичеше с невероятна пронизителност, докато челюстите на Тинтаглия се сключваха около врата му. С едно захапване, тя отдели наполовина главата от дебелите му рамене. Главата, която все още стискаше плаща на Рейн в захапката си, се килна от едната страна на потрепващото под задните крака на Тинтаглия тяло. Замаян. Той пропълзя към него и освободи наметката си от бивните му. Моя, изрева Тинтаглия, като заплашително стрел на главата си към него. Моят улов, моята храна, махни се от нея. Докато той припряно се запрепъва да се отдръпне, тя сниши челюсти над корема на животното. Захапа само веднъж, след което повдигна глава за да откъсне и да погълне висящите вътрешности. Полах от вонята на черва се понесе към Рейн. Тя преглътна. Моето месо предупреди го отново и сведе глава за поредната хапка там има още един. Можеш да изядеш и него, каза Ирейн. Той махна с ръка към морския бик, с забитото в него копие. Свлече се на пясъка и най-накрая успя да развърже връзките на плаща си. Сграбчи го и го захвърли с погнуса. Какво го беше накарало да си помисли, че може да ловува? Той беше копач, мислител и следовател. Не ловец. Тинтаглия бе застинала, от челюстите й висеше къс капещи вътрешности тя се взираше в него, сребристото на очите и лъщеше. После отметна глава назад, погълна залъка си и настоя. Мога да изям и твоя улов? Това ли каза? «Убий го за теб. Нали не мислиш, че мога да изям животно с подобни размери? Тя наклони глава сякаш той беше нещо, което виждаше за първи път. Откровено казано, бях изумена, че можеш да убиеш подобно животно. Мислех, че си бил много гладен, за да опиташ. Не, за теб е. Каза, че си гладна. Макар че може би бих могъл да взема малко от месото за утре. Вероятно до тогава гледката как се храни и миризмата на кръв нямаше да изглежда толкова противни. Тя обърна глава на страни, за да среже по-голямата част от вратната издатина на морския бик. Предъвка два пъти и глътна. Предвидил си го за мен? Когато си го убил? Да. И какво искаш в замяна? Предпазливо попита тя. Нищо повече от това, за което вече се разбрахме. Да ми помогнеш да намеря малта. Видях, че няма да намериш много дивеч наоколо. Ще пътуваме по-добре, ако си добре нахранена. Това е всичко, което си мислех. Нима. Той не можеше да разчете особената интонация. Докоцука до животното, което беше убил, и успя, на третия си опит, да извади копието. Взе обратно ножа си, почисти го и го върна в канията. Тинтаглия сведе улова си до купчи на кости, преди да подхване неговия. Рейния гледаше с нещо като страхопочитание. Не си беше представял, че коремът и може да побере толкова много. Наполовина привършила с плячката му, тя забави прегладнялото си, лакомо поглъщане. Сграбчи с зъби и ногти, останалото от мъртвото животно, и го завлече нагоре по плажа, извън обсега на наближаващия прилив и непосредствено до неговия огън без да каже и дума, тя се сви покровителствено около мършата и потъна в дълбок сън. Рейн се събуди треперещ сред пълен мрак. Студът и влагата на нощта бяха проникнали през малтретираното му на метало и огънят му бе изгорял до въглени. Той го разпали отново и внезапно осъзна, че е гладен. Мина на пръсти покрай извивката на тинтаглиевата опашка и се приведе в мрака над надъвкания труп, докато продължаваше да се опитва да намери някакво месо, което не бе докосвано от зъбите и слюнката на драцената, тя отвори едното си огромно око. Изгледа го без изненада. Оставих ти двата предни плавника, каза му тя и отново затвори очи. Рейн подозираше, че му е заделила най-неапетитната част от животното, но отряза и двата, огромни колкото голяма чиния, крайника. Дебелите розови, безкосмести плавници с техните затъпени, черни ногти не подбуждаха особено апетита му но той наниза един на пръчка и постави месото на огъня. След недълго нощта се изпълни с приятната миризма на печащо се тлъсто месо. По времето, когато беше готово, стомахът му оповестяваше глада му с къркорене. Тластините бяха хрупкави и преливащи от мазнина, а месото на смалилите се пръсти беше също толкова богато на вкус, колкото всичко друго, което беше ял. Остави другия плавник да се пече, преди да приключи с на първия. Тинтаглия се събуди, душейки, точно когато той свали втората перка от огъня. Искаш ли малко? Неохотно попита той. Едва ли отвърна тя с известна доза хумор. Докато той едеше втория плавник, тя приключи с останалата част от животното. Сега едеше по-спокойно и насладата й беше явна. Рейно глозга и последното месо по кокалите и ги хвърли в жарта изми мазнината от пръстите си в ледената прегръдка на вълните. После се върна и разпали огънят срещу засилващия се хлад на нощта. Тинтаглия въздъхна доволно и се изтегна с корем, обърнат към огъня. Рейн, който седеше между дракона и огъня, установи, че е обгърнат от унасяща топлина. Легна връз на металото си и затвори очи. Ти си различен от онова, което очаквах да бъде един човек, отбеляза Тинтаглия. Ти не си това, което очаквах, че ще бъде един дракон, отвърна Рейн. Той въздъхна от преситеност. На зазоряване ли ще отлетим? Разбира се. Макар, че, ако имах избор, щях да остана тук и да изловя един по един още няколко от тези морски бикове. Не е възможно все още да си гладна. Сега не. Но винаги трябва да имаш грижа и за утрешния ден. За известно време между тях се възцари тишина, тогава Рейн трябваше да попита: Ще станеш ли още по-голяма, отколкото си сега? Разбира се. Защо да не стана? Просто си помислих: Ами, ти и сега изглеждаш доста огромна. Колко големи могат да станат драконите? Докато живеем, все растем. Така че зависи колко дълго живеем. Колко дълго очакваш да живееш? Тя изпрах тя с веселие. Колкото мога повече. Колко дълго очакваш ти да живееш? Ами. 80 години би бил добър дълъг живот, но малко дъждовници преживяват толкова дълго. Той се опита да се изправи смело пред собствената си смъртност. Баща ми умря, когато беше на 43. Ако имам късмет, се надявам да живея с 20 години отгоре. Достатъчно, че да имам деца и да ги съпроводя и в годините след детството им. Нищо повече отмигва времето. Тинтаглия се протегна небрежно. Подозирам, че сега, след като си пътешествал с дракон, годините ти ще се разпрострат далеч отвъд това. Имаш предвид, че просто така ще изглежда ли? Попита Рейн в опит да прозвучи лекомислено в отговор на объркващите й думи. Не, нищо подобно. Нищо ли не знаеш? Нима мислиш, че малко люспи или бронзови очи е всичко, което един дракон може да сподели със своя спътник. Докато продължаваш да придобиваш още от моите черти, годините ти също ще се увеличават. Няма да се очудя, ако преживееш отвъд края на века и крайниците ти, въпреки това продължат да ти служат. Поне така беше с древните. Някои от тях достигаха три, дори 4 столетия. Но разбира се, те имаха поколения драконски допир, от който да черпят. Ти може и да не живееш толкова дълго, но е много вероятно децата ти да живеят. Рейн се изправи до седнало положение, внезапно разсънен. Шегуваш ли се с мен? Разбира се, че не защо да го правя. Нищо. Просто не съм сигурен, че искам да живея толкова дълго. За известно време остана с мълчан. Представи си, че гледа как майка му и големият му брат умират. Това беше поносимо. Човек очакваше да види смъртта на родителите си. Но ако се наложеше да гледа как малта остарява и умира, а ако имаха деца и трябваше да гледа как те също стават слаби и повяхват, докато той самият оставаше здрав и жизнен, удължен живот беше подозрителна награда за съмнителната чест да бъдеш драконов спътник. Той изрази следващата си мисъл гласно. Бих дал всички години, които се надявам да видя, за една единствена гарантирана смалта. Изговарянето на името й беше като магическо призоваване. Видя я е в крайчеца на ума си, лъскавината на черната й коса и как очите й бяха засияли, когато бе погледнала нагоре към него. Предателската му памет го отнесе назад към летния бал, как я държеше в обятията си, докато се носеха по дансинга. Беше нейният представителен бал, а той бе запазил само един танц, преди да се втурне да спасява света. А вместо да го стори, беше изгубил всичко, включително и малта. Ръката му си спомни дребните и пръсти в неговите. Главата изтигаше само до брадичката му. Яростно избута мисълта за нея на калсицка галера. Разбирането на калсицките мъже за незащитените жени беше добре известно през него се стрелнаха ужасяващ страх и буен гняв. След като отшумяха, той се почувства слаб и нехаен. Негова беше вината, че бе застрашена по този начин. Тя нямаше да му прости. Дори нямаше да посмее да я помоли. Съмняваше се, че тя някога щеше да може отново да изтърпи присъствието му. Дори да я спасеше и отведеше от дома. В него се надигна отчаяние. Каква буря от емоции може да породи един човек, при това само на базата на въображението, снисходително отбеляза драцената. После попита с по-разсъдлив глас. Защото живеете толкова кратък, живот ли правите това? Въобразявате си измислени истории, какво може да се случи утре и изпитвате всички чувства от събития, които никога няма да се случат. Може би, за да компенсирате за миналите животи, които не можете да си спомните, си измисляте бъдещи моменти, които няма да просъществуват. Може би, съгласи се без особено желание Рейн. Заболя го от веселието й. Предполагам, че на драконите никога не им се налага да си представят бъдещето, защото притежават изобилие от минали моменти, които да си припомнят. Драцената издаде странен, гърлен звук. Той не беше сигурен дали е развеселена или подразнена от хъпливата му забележка. Нямам нужда да си представям някакво бъдеще. Знам бъдещето, което ще се осъществи. Драконите ще се върнат на полагащото им се място като господари на трите царства. За пореден път ще властваме над небето, морето и земята. Тя затвори очи. Рейн се замисли над казаното от нея. И къде е тази земя на драконите? По реката нагоре от Трехок, отвъд дъждовните земи, едното й око се отвори наполовина. Този път беше сигурен, че видя развеселеност в сребристите проблясъци. Земя на драконите като че е само една пространство, очертано от граници. Ето това е бъдеще, което само човек би могъл да си въобрази. Ние владеем небето, владеем морето и владеем земята. Цялата земя навсякъде. Окото започна да се затваря отново. Ами ние, а нашите градове, ферми, нашите поля и лузя. Окото отново се отвори. Какво за тях, Хората ще продължат да се карат с други хора относно кой къде може да отглежда растения и коя крава на кого принадлежи. Това е начинът на човечеството. Драконите знаят по-добре. Онова, което е на земята, принадлежи на онзи, който го изяде пръв. Моят улов е моя храна. Твоят улов е твоя храна. Всичко е много просто. По-рано през деня почти бе изпитал обич към нея. Бе се дивил на синьото и сияние докато блещукаше на фона на небето. Бемо се притекла на помощ, когато морските бикове щяха да го убият и така да я освободят от обещанието и към него. Дори сега той почиваше в прикритието, което бе образувало от тялото си и огъня. Но всеки път, когато се доближаха до истинско приятелство, тя казваше нещо толкова арогантно и чуждо, че единственото, което той можеше да изпитва към нея, беше предпазливост. Рейн затвори очи, но не можа да заспи заради мисълта, какво беше отприщил сред света. Ако спазеше думата си и спасеше Малта, тогава и той щеше да удържи на своята. Представи си змии, излюпващи се в дракони и други дракони, излизащи от погребания град. Дали не продаваше човечеството в робство заради една жена, колкото и да се опитваше, не можа да се принуди да го възприеме като твърде висока цена. Малта почука на вратата и побърза да влезе, без да изчака отговор. Възкликна от раздразнение към тъмнината. Две крачки я отведоха в другия край на стаята, където дръпна завесите. Не бива да се търкаляш в тъмното и да се самосъжаляваш, каза строго на Коско. Той погледна нагоре към нея от сламеника си. Очите му бяха почти затворени. Умирам. Дрезгаво се оплака той. И никой не го е грижа. Той нарочно кара кораба да се люлее, знам го само за да може да ми се подиграва пред екипажа. Не е вярно. Мотли просто така се движи. Показа ми го с нощи на вечеря. Дължи се на начина, по който е проектиран корпусът. Ако се качиш на палубата, подишаш малко свеж въздух и погледаш към водата, движението няма да ти пречи толкова много. Казваш го просто така. Знам какво ще ми помогне. Да пуша. Това е изпитано средство против морска болест. Казвам ти истината. Беше ми лошо първите два дни на борда. Капитан Ред ми каза да опитам, а аз бях толкова отчаяна, че го направих. Работи. Той каза, че е свързано с това да гледаш как се движи корабът спрямо водата. Когато седиш тук вътре и гледаш стените, или се свиваш в тъмното, коремът ти не може да осмисли какво усеща главата ти. Може би коремът ми не може да осмисли какво знае главата ми, отвърна Коско. Аз съм Велеславният сатрап на цяла Джамаилия. Въпреки това, една банда пиратска измет ме държи като пленник в потрясаващи условия. Аз държа перления трон. Аз съм любимец Наса. Наследник съм на хиляди мъдри владетели, простиращи се назад чак до зората на света. А ти ми говориш сякаш съм дете и дори не ми оказваш уважението да се обръщаш подобаващо към мен. Обърна лицето си към стената. Смъртта е за предпочитане. Остави ме да умра. А после света ще се надигне гневно и ще накаже всички ви за стореното. И последната капка съчувствие, което Малта изпитваше към него, изчезна под неговата вълна самосъжаление. Потресаващи условия, как пък не. Имаше предвид, че стаята му е малка и че го обслужва само тя. Най-много го дразнеше, че й бяха дали собствена стая. Мотли не беше просторен кораб, но точно тези пирати отдаваха голямо значение на удобството. Тя бе решила да го придума да дойде на масата на капитана. Изостави тази идея, но направи последен опит. Ще постъпиш добре, ако покажеш малко духовитост, вместо да се цупиш като дете и да си представяш някакво бъдещо отмъщение от името на мъртвото ти тяло. В момента името, което носиш, е единственото, което те прави ценен за тях. Стани и им покажи, че зад тази титла стои мъж. Тогава може и да те уважават уважението на пирати, убийци и кръци. Ето една възвишена цел за мен. Той се претърколи, за да я погледне. Лицето му беше бледо и слабо. Очите му пробягаха нагоре-надолу по нея с отвращение. А те поважават ли те за това колко бързо се обърна срещу мен? Уважават ли колко бързо им се пусна, за да спасиш живота си? Старата малта щеше да зашлеви нагло в тренченото му лице. Но новата малта можеше да пренебрегне обидите – да преглътне нападките и да се адаптира към всяка ситуация. Тази малта щеше да оцелее. Изтръска ярките поли, които носеше, червен слой над жълт, а той над син. Дългите й чорапи бяха на червени и бели раета и много топли. Ризата й беше бяла, но плътно закопчаната отгоре жилетка беше хем жълта, хем червена. Беше я съшила сама с нощи. Парчетата от дрехите, които бе използвала да я направи, съставляваха новата и шапка за коса. Ще закъснея, каза му спокойно. По-късно ще ти донеса нещо за ядене. Няма да имам особен апетит за угриските ти, каза и кисело той. Тя достигна вратата и той добави, шапката не ти пасва добре. Не покрива белега ти. Не е предвидена да го прави. Не погледна назад към него. Вместо това ми донеси треви за пушене, извика внезапно той. Знам, че имат малко на борда. Трябва да имат лъжеш, като казваш, че нямат. Те са единственото, което може да успокои стомаха ми и ти нарочно ги криеш от мен. Малоумна курва. Тъпа жена. Вече излязла с плътно затворена зад нея врата, тя се облегна на стената и вдиша дълбоко. После повдигна полите си и побягна. Капитан Ред не харесваше хората да закъсняват за трапезата му. Стигна вратата и се спря да си поеме дъх. По навик от един друг свят защипа бузите си, за да ги зачерви и оправи косата си. Припряно приглади полите си и влезе. Всички вече бяха седнали на масата. Капитан Ретия прикова с мрачен поглед. Тя приклекна в дълбок реверанс. Извинете ме, господа, задържаха ме. Нима, самотната дума на капитана беше единственият му отговор. Тя забърза да заеме мястото си от лявата му страна. Първият помощник, сложно татуиран от челото до гърлото мъж, седеше от дясната собствената татуировка на капитан Ред беше по-фина, направена от жълто мастило, което едва се забелязваше, освен ако човек не знаеше да гледа за нея. Макар че робските артисти и музиканти бяха считани за притежания, собствениците им обикновено се въздържаха явно да показват достоянието си чрез татуировки, които могат да разсейват другите от техните представления. Екипажът на Мотли се състоеше основно от актьорска трупа, освободена от капитан Кенит. След знак от капитана, Юнгата се раздвижи и започна да слага масата. Снежно-бялата покривка, тежкият порцелан и блещукащият кристал опровергаваха простотата на храната. Малта беше заключила, че корабната храна не се различаваше особено от един кораб на друг. Хлябът беше твърд, месото солено, а зеленчуците кореноплодни. Поне на мотли храната й не представляваше нечи и чужди огриски и ядеше на маса с прибори. Виното. Скорошна придобивка от Калситския съд далеч надминаваше храната, която придружаваше. На масата се водеше и разговор, и макар да не беше винаги възвишен, поне беше вежлив и изтънчен заради състава на екипажа. Нито робството, нито пиратството бяха подрили тяхната интелигентност или пък тяхното самохвалство. Лишени от театър, масата се превръщаше в сцена за техните представления, а малта в тяхна публика те се съревноваваха да я накарат да се засмее или да възкликне шокирано. На масата се очакваше духовитост и отлични маниери. Ако не знаеше, Малта никога не би предположила, че тези мъже, които се шегуваха и се сражаваха с думи, бяха и пирати, изцапали ръцете си с кръв, способни да избият всяка душа на един кораб. Когато вечеряше сред тях, се чувстваше сякаш стъпва под тънък лед. Те любезно и бяха предоставили компанията си но въпреки това Малта никога не си позволяваше да забрави, че тя също е тяхна пленница. Никога не си беше представила, че салонните маниери, които беше научила като дъщеря на бингтаунска търговка, може да и бъдат толкова полезни. И все пак, докато те беседваха с острите си като браснач, умове върху истинското значение на вдовишкия син от комедиите на Ридюев или дебатираха относно салдоновото владеене на езика, в сравнение с плачевната му липса на драматично темпо, тя купнееше да насочи разговора в по-осведомителна насока. Не й се отдаде възможност чак до края на вечерята. Другите бяха извинени и отпратени от масата и капитанът насочи вниманието си към Малта. Значи нашият велеславен сатрап Коз го отново намери за добре да не се присъедини към нас на трапезата. Малта потупа усни, без да бърза да отговори. Капитане, боя се, че той все още е неразположен. Възпитанието му не го е научило да се справя с суровостите по време на едно пътуване по вода. Възпитанието му не го е научило да се справя с каквито и да било суровости. По-скоро кажи, че ненавижда нашата компания. Здравето му е деликатно и положението на нещата го измъчва. С лекота отвърна Малта, решена да не говори критично за Сатрапа. Ако се обърнеше срещу него, вече нямаше да гледат на нея като на вярната му, може би и ценна придружителка тя леко прочисти гърло. Той отново поиска билки за пушене за облегчаване на морската му болест. Фу! Те не вършат работа срещу морска болест, освен, че до толкова замайват човек, че да не му пречи. Казах ти, че на борда са забранени. Именно натрупаният заради опиятите и други подобни забавления, дълг, доведе компанията ни пред татуистите. Казах му го капитане, но се боя, че не ми вярва. Той така копнее за тях, че не може да си представи, че не ги използваме, Присмя се капитанът, след което на свой ред прочисти гърло. Държанието му се промени. Ще постъпи добре утре да се присъедини към нас. Бихме искали да обсъдим с него, благовъзпитано, условията за откупа му. Насърчи го да присъства. Ще го направя, добросъвестно отвърна Малта. Но се боя, че не мога да го убедя, че това ще подобри положението на неговото пленничество. Вероятно бихте могли да ми позволите да действам като посредник относно вашите условия. Аз съм свикнала с неговия темперамент. По-добре кажи, че си свикнала с яда, арогантността и детинското му държане на пук. Що се отнася до това да ти доверя намеренията си, е, всички се съгласихме, че сатрапът на цяла Джамаилия ще бъде отличен подарък за Кенит, краля на пиратските острови. Много от нас ще сметнат за забавно нашето момче Сатрап да прекара остатъка от дните си, статуиран редом до носа му гарван и сокови на краката вероятно би могъл да бъде обучен да сервира на трапезата на Кенит. Но Кенит има склонност към по-голям прагматизъм. Подозирам, че крал Кенит ще позволи на негова височайша разглезеност да бъде откупен от който го поиска. На Козго ще подобава да измисли кой би могъл да бъде това. За мен ще бъде удоволствие да го представя на Кенит с списък с имена, които да бъдат поканени, за да наддават за тази награда. Кенит. Името на мъжа, който бе пленил баща и и кораба му. Какво можеше да означава това? Можеше ли в крайна сметка тя да се изправи пред мъжа и някак да спазари освобождаването на баща си? Неочаквано сатрап, Коз го придоби нова значимост в очите й. Поед дъх и успя да се усмихне. Ще го убедя да състави подобен списък с имена, увери капитана. Очите й последваха помощника. Той беше последният от компанията, който напускаше стаята. Ако ме извините, ще видя дали не мога да започна още тази вечер. Вратата се затвори плътно след мъжа. Тя прокле усиления пулс на сърцето си, тъй като знаеше, че кръвта предателски се качваше нагоре по лицето й. Усмихна се, докато се изместваше към вратата. Толкова ли бързаш да ме напуснеш? Попита капитан Рец с престорена тъга. Той се изправи и тръгна да заобикаля масата към нея. Бързам да изпълня повелята ви, отвърна Малта. Тя се усмихна и позволи в очите й да се появи искрица кокетност. Трябваше да подходи внимателно към този мъж. Имаше голямо самочувствие, което беше в нейна полза. Доставяше му удоволствие да си мисли, че тя го желае. А той се наслаждаваше на своята гонитба и на драматичните възможности, които му предлагаше. Излагаше на показ ухажването си спрямо нея пред екипажа. Белегът и също не го смущаваше. Може би, помисли си тя, веднъж, щом собственото лице на някого бъдеше белязано против волята му, той вече не обръщаше особено внимание на белезите по лицата на другите. Не можеш ли да останеш тук и пак да изпълниш повелята ми? Попита я с топла усмивка. Беше много красив мъж, с красиви порядки. Една студена, твърда част от нея си помисли, че ако стане любовница на този мъж, ще може да го използва срещу кинит. Но не, не беше заради внезапния спомен за широките рамене на Рейн или ръката й, почиваща в неговата силна длан, докато танцуваха. Изобщо, бе оставила всички мисли за дъждовника на страна, като бъдеще, което никога нямаше да се случи. Беше завинаги съсипана за брак с подобен мъж, но ако беше достатъчно безкруполна, все още беше възможно да спаси баща си. Въпреки всичко, което е безполетяло, той пак щеше да я обича, Свярната обич на един баща. Беше се разсеяла прекалено. Капитан Ред хвана ръцете й и се загледа развеселено в нея. Наистина трябва да вървя, промълви тя, имитирайки нежелание. Все още не съм занесла никаква вечерена сатрапа. Ако закъснея, ще предизвикам лошия му нрав и тогава здобиването с онези имена за вас може да се окаже. Нека умре от глад, безцеремонно предложи капитан Ред, погледът му обхождаше лицето й. Обзалагам се, че никой друг не е изпробвал тази тактика върху него. Може да се окаже точно това, от което се нуждае, за да прояви повече разум. Тя успя нежно да освободи една ръка. Ако здравето му не беше така деликатно, несъмнено бих се изкушила да изпробвам подобна тактика. Но той е сатрапът, владетел на цяла Джамаилия. Мъж с такава важност трябва да се поддържа в цветущо здраве. Не сте ли съгласен? В отговор – Свободната му ръка неочаквано обгърна кръста й. Придърпа я е по-близо и се приведе да я целуне. Тя затвори очи и издържа да си. Опита се да накара устата си, да се задвижи, сякаш го приветстваше, но всичко, което можеше да си представи, беше как ще свърши. Внезапно той беше кълсицкият моряк, смъкнал се на едно коляно между краката й. Тя се отскубна от него и проплака. Не, моля ви, моля ви, не. Той спря незабавно. Във веселието му като че ли имаше следа от жалост. Така и подозирах. Ти си една малка, умела актриса. Ако и двамата бяхме в Джамаилия, аз бях свободен мъж, а ти небелязана, можехме да направим нещо с теб. Но сме тук, скъпа моя, на борда на Мотли, подобен екипаж като онзи, който ви държеше, вероятно се е възползвал от теб. Много зле ли беше, не можеше да схване, че мъж е способен да я попита подобно нещо. Бях заплашена, но само заплашена. Успя да каже. Отклони погледа си. Той не й повярва. Няма да те принуждавам. Никога не се страхувай за това. Нямам нуждата да принуждавам която и да е жена, но няма да възразя да ти помогна да превъзмогнеш страха си. Няма и да те пришпорвам. Протегна ръка и проследи линията на челюстта й. Поведението и маниерите ти показват, че си добре отгледана. Но и двамата сме това, което ни е направил животът. Няма връщане назад към невинното минало. Може да ти се струва като суров съвет, но произлиза от собствения ми опит. Вече не си девствената дъщеря на баща си, която се пази за добре договорен брак. Това вече го няма, така че приеми този нов живот с цялото си сърце наслади се на удоволствията и свободата, които ти предлага в замяна на старите ти мечти за подобаващ брак и място в олегнало общество. Малта, дъщерята на Бингтаунски търговец, вече я няма. Стани Малта от пиратските острови. Може да откриеш, че този живот е по-сладък от предишния. Пръстите му леко се придвижиха от линията на челюста и към влъбнатината на гърлото й. Тя се принуди да стои спокойно, докато разкриваше последното си оръжие. Готвачът ми каза, че имате жена и три деца в Биволски залив. Боя се, че хората ще се разприказват. Жена ви може да бъде наранена. Хората винаги говорят. Успокои я той. Пръстите му се заиграха с яката й. Жена ми не им обръща внимание. Казва, че това е цената, която плаща, за да има такъв хубав и умен съпруг. Не мисли за тях, както правя и аз. Те нямат нищо общо със случващото се на този кораб. Нима, Попита го тихо тя. А ако дъщеря ти бъде отвлечена от калситски търговци на Роби, ще одобриш ли същия съвет и спрямо нея? Да стане на драго сърце онова, в което е превърнат. Ще й кажеш ли, че баща и никога няма да я приеме обратно, защото вече не е неговата девствена дъщеря. Няма ли вече да има значение за теб, колко пъти са я имали, или пък кой? Тя повдигна брадичка. Проклета да си, наругая той, но с възхищение. В очите му проблясваше раздразнение, но я е пусна. Тя отстъпи крачка назад с облегчение. Ще взема имената от сатрапа, предложи му като компенсация. Ще се погрижа да разбере, че животът му зависи от това, колко може да изтиска от благородниците си. Той оценява живота си изключително високо. Сигурна съм, че ще бъде щедър с монетите им. И по-добре да бъде. Капитан Ред бе възвърнал част от апломба си за да обещети твоето скъперничество с женската разменна монета. Малта му се усмихна, искрена усмивка, и вкара малко напереност в походката си, докато напускаше стаята му. Глава 24 Търговка на семейство Вестрит Огън, накладен с дърво от плажа, гореше в огнището и почти стопляше опустялата стая. Щеше да отнеме време да прогони зимния студ от голямата къща. Беше стояла необитавана със седмици. Удивително беше колко бързо студът и немарата променяха една къща. Къщната работа беше успокояваща. В чистенето и реставрирането на стая човек можеше да установи контрол. Можеше дори да се преструва за кратко, че и животът може да бъде изчистен по същия начин. Кефрия се изправи бавно и пусна парцала си обратно в кофата. Така, огледа спалнята си, докато разтриваше наболяващата я ръка. Стените бяха изтрити с билкова вода – а подът беше изтъркан. Влажната прах и миризмата на мухал вече ги нямаше, както и всякаква следа от предишния и живот тук. След като се бе върнала в дома си, беше установила, че леглото, което бе споделяла с Кайл, съндъците им с дрехи и гардеробът и бяха изчезнали. Предетата и завесите липсваха или бяха разкъсани на парцали. Тя бе затворила вратата и бе отложила притеснението си относно стаята, докато главните помещения на къщата не бяха годни за живеене. Тогава бе дошла тук сама, за да се залови с нея. Нямаше представа как ще я е обзаведе на ново. Съзнанието й беше заето от други, по-важни съображения, докато вършеше монотонната, черна работа по търкането. Седна на пода пред огъня и се огледа наоколо из стаята. Празна, чиста и леко хладна. Като живота й, облегна се на измазания камък, който ограждаше огнището запълването и възстановяването на стаята и живота изведнъж и се сториха като загуба на време. Може би беше по-добре да ги остави както си бяха в момента. Подредени. Прости. Майка й подаде глава в стаята й. Ето те къде си? Възкликна Роника. Знаеш ли какво прави си Один? Събира си багажа, отвърна Кефрия. Няма да му отнеме много време. Няма много багаж. Роника се намръщи. Пускаш го да тръгне. Просто така той иска да го направи, отвърна простичко тя. А и Яни Купрус каза, че ще бъде добре дошъл и че може да остане с семейството й. А защо да не остане с собственото си семейство? Язвително попита Роника. Кефрия подбели бели и изморено очи към майка си. Говори ли с него? Аз говорих. Сигурна съм, че си чула същите неща. Сега в него има повече от дъждовните земи, отколкото от Бингтаун, и се променя все повече с всеки изминал ден трябва да отиде в Трехок. Сърцето му го зове да помогне на драцената в мисията и да спаси змиите. Роника влезе в стаята, като повдигна полите си от все още мокрия пот. Беше стар рефлекс. Износената и Рокля не заслужаваше такава грижа. Кефрия, той е още дете, твърде млад, е за да взема подобни решения за себе си. Майко, не дей, пускам го да иде беше достатъчно трудно да стигна до това решение и без да го подлагаш на съмнение. Меко отвърна Кефрия. Защото мислиш, че е най-доброто за него? Попита невярващо Роника. Защото нямам какво по-добро да му предложа. Кефрия се изправи с изморена въздишка. Какво е останало в Бингтаун, което да го задържи тук? Тя огледа празната стая. Да слезем долу в кухнята, предложи тя. Там е по-топло. Но не е толкова уединено, Контрира майка й. Еки е там, почиства днешния улов. Риба за вечеря. Каква изненада, каза престорено Кефрия. Беше доволна от смяната на темата. Еднообразно, но много по-добре, отколкото да нямаме нищо за вечеря. Възрази ироника, после поклати глава. Предпочитам да говорим тук. Колкото и голяма да е къщата, все още се чувствам притисната при мисълта, че я споделяме с чужди хора. Никога не съм си мислила, че ще дойде ден, когато ще се налага да приютяваме пансионери заради храната, която споделят с нас. Сигурна съм, че и те се чувстват също толкова неудобно, каза Кефрия. Бингтаунският съвет трябва да действа бързо с начисляването на земя на семействата от трите кораба. Еки и Спарс ще започнат да строят от утре, ако им бъде дадена земя, която да нарекат своя. Проблемът продължават да бъдат новите търговци. Отвърна Роника, като клатеше глава. Забавят всякакво излекуване. Без робски труд те по никакъв начин не могат да обработват толкова големи площи земя, но продължават да настояват за тях. Мисля, че просто се опитват да го превърнат в отправна точка за размяната им, разсъдливо отвърна Кефрия. Никой друг не признава правата им. Съветничка Серила им показа, че Бинтаунската харта забранява подобни дарения. Каквито им е направил сатрап Коско. Сега те надават глас, че Джамаилия трябва да им плати за земята, която са изгубили, но тъй като даренията са вписани като подаръци, съветничка Сарила казва, че не им се дължи нищо. Девуше си изпусна нервите, когато се опитаха да успорят. Той им закрещя, че ако си мислят, че Джамаилия им дължи пари, трябва да се върнат там и там да спорят. Въпреки това на всяка среща на събранието, те продължават да се оплакват и да настояват. Скоро ще трябва да се осъзнаят. Накрая ще дойде пролета. Без роби не могат да урат и съдят. В голямата си част, земята, която взеха, вече е негодна за насъждение. Сега откриват онова, което им казвахме през цялото време. Земята около Бингтаун не може да бъде обработвана, както в Джамаилия или Калсит за година две става. Но веднъж, щом разчупиш пръстения слой с плугове, с всяка изминала година става само все по-мочурлива. Не можеш да отгледаш зърно в блато, Роника кимна в съгласие. Някои от новите търговци го разбират. Чух да се говори, че много от тях възнамеряват да се върнат в Джамаилия, щом стане по-безопасно за пътуване. Мисля, че така за тях ще е най-добре. Те в действителност никога не обвързаха сърцата си с Бингтаун. Домовете им, титлите и наследствените им земи, жените и законните им деца са в Илия. Богатството ги подмами да дойдат тук. Сега, след като установиха, че няма да го намерят при нас, ще се върнат у дома. Мисля, че продължават да настояват за правата си единствено заради надеждата да имат какво да продадат, преди да потеглят. И да оставят на нас да се оправяме с бъркотията, кисело отбеляза Кефрия. Изпитвам съжаление към любовниците и копелетата им те вероятно ще трябва да останат в Бингтаун. Или да отидат на север. Чух, че някои от татуираните говорят да вземат кораб до шесте херцогства. Това е сурова земя, почти варварска, но те смятат, че там ще могат да започнат наново, без да се налага да подписват споразумение. Смятат, че да станат дъждовни търговци, според условията на Яни, ще бъде твърде ограничаващо. След като всички, които изберат да си тръгнат, го направят, Останалите ще бъдат по-близо до духа на първите бингтаунски търговци, каза Роника. Отиде до голия прозорец и погледна в нощта навън. Ще съм доволна веднъж, щом всичко се нареди. Когато тези, които останат тук, са онези, които изберат да бъдат част от бингтаун, тогава мисля, че ще се възстановим. Но това може да отнеме време. Не е безопасно да се пътува, било на север или на юг. Тогава тя наклони глава изглеждаш доста добре запозната със слуховете и новините в Бингтаун. Кефрия го прие като негласен, но заслужен упрек. Някога интересите й се бяха въртели единствено около собствените й дом и деца. Клюкарстването по време на срещите на съвета е безкрайно. Сега съм навън повече от преди. Вкъщи има по-малко неща, които да заемат времето ми. Освен това, двете секе си говорим, когато готвим вечерята. Явно само тогава се чувства добре в компанията ми. Кефрия замълча за момент. Гласът ти беше озадачен. Знаеше ли, че тя харесва грак тенира? Попита тя. Изглежда, мисли, че той също се интересува от нея. Не знаех какво да отвърна на това. Майка и се усмихна почти снисходително. Ако грак се интересува от нея, желая им всичко най-хубаво. Той е добър мъж и заслужава добър партньор. Еки може да бъде такава за него. Тя е твърда личност, пряма, но добросърдечна, и е добре запозната с морето и с онези, които плават. Грак може да попадне и на нещо по-лошо от Теке Келтър. Аз лично се надявах да се справи по-добре. Кефрия за ръчка в огъня. Надявах се, че Алтея ще се върне в къщи, ще се осъзнае и ще се омъжи за него. Лицето на Роника помръкна. На този етап единственото ми желание за Алтея е наистина да се върне от дома. Тя се приближи до огъня, а после ненадейно седна на каменната плоча на огнището. Това е молитвата ми за всички тях. Приберете се от дома, както можете. Просто се приберете. В стаята настъпи продължителна тишина. Тогава Кефрия попита с нисък глас. Дори Кайо ли майко? Надяваш ли се той да се завърне от дома? Роника леко извъртя глава и срещна погледа на дъщеря си замислено. После каза с прочувствен глас. Ако това е, на което се надяваш, тогава аз също се надявам за теб. Кефрия затвори очи за момент. Заговори от уединението на тази тъмнина, но мислиш, че трябва да се обявя за морска вдовица, да го оплача и да продължа. Би могла, ако поискаш, каза равно Роника. Няма го вече достатъчно дълго. Никой няма да те вини за това. Кефрия се забори с надигащата се мъка, която заплашваше да я погълне. Не смееше да й се отдаде, защото иначе щеше да полудее. Не знае на какво се надявам, майко. Просто ми се иска да знаех нещо. Живи ли са, мъртви ли са, който и да е от тях? Ще бъде почти облегчение да разбера, че Кайл е мъртъв. Тогава мога да тъжа за добрите неща, които споделяхме, и да загърбя лошите. Ако се върне от дома, тогава не знам. Изпитвам твърде много. Когато се омъжих за него, го направих, защото беше така внушителен. Бях толкова сигурна, че ще се грижи за мен. Бях виждала колко тежко трябваше да се трудиш, докато татко пътуваше. Не исках такъв живот за себе си. Погледна към майка си и поклати глава. Съжалявам, ако това наранява чувствата ти. Не ги наранява, кратко рече Роника, но Кефрия знаеше, че лъже. Но когато татко почина и всичко се промени, някак, въпреки всичко, установих, че живее твоя живот. Кефрия се усмихна тъжно. Толкова много детайли толкова много задачи за вършене, докато не почувствах, че не ми остава никакво време за себе си. Странното е, че сега, след като поех юздите, не мисля, че мога отново да ги оставя. Дори ако утре Кайл се появи на вратата и каже «Не се притеснявай, скъпа, аз ще се погрижа за всичко, не мисля, че бих могла да му позволя». Защото сега вече знам твърде много. Тя поклати глава. Едно от нещата, които знам сега, е, че съм по-добра в тези неща, отколкото той би бил. Започнах да го осъзнавам, когато ми се наложи сама да се занимавам с кредиторите ни. Видях защо е трябвало да организираш всичко така, както го беше направила. За мен имаше логика. Но също така знаех, че на Кайл няма да му хареса да измъкне семейството от това малко по малко. И тя извърна очи към майка си. Чуваш ли ме каква съм станала? Не искам да нося това бреме но не мога и да понеса да го предам на някой друг. Защото, въпреки всичката работа, ми харесва да контролирам собствения си живот. С правилния мъж ще можеш да поделяш този контрол, заяви Роника. Кефрия усети, че усмивката й се изкривява. Но Кайл не е правилният мъж за това. Вече и двете го знаем. Тя вдиша дълбоко. Ако сега се върне, няма да му позволя да вземе семейния глас в съвета на търговците. Защото аз знам повече за Бингтаун и мога да гласувам по-разумно. Но на Кайл това няма да му се понрави. Мисля, че дори само то ще е достатъчно, за да го прогони. На Кайл няма да му се понрави, че е трябвало да управляваш собствения си глас. Че е трябвало да си способна да се погрижиш за себе си, докато него го е нямало. Кефри я изчака, преди да отговори. Принуди истината да излезе наяве. Щеше да му е неприятно, че съм добра в това майко. Но е така. И ми харесва да съм добра в него. Това е една от причините, поради които чувствам, че трябва да оставя Силдин да замине. Защото, с малкото си години, той ми показа, че е по-способен да се грижи за себе си, отколкото аз. Бих могла да го задържа до себе си, в безопасност. Но ще бъде твърде много, както Кайл държеше мен у дома. Леко почукване на вратата стресна и двете. Изът ъгъла надникна Рейч. Янико просто дойде. Казва, че е дошла за Силдин от размириците на сам Рейч се беше променила в дребни отношения. Все още живееше с тях и поемаше задълженията на домашна прислужница. Но също така говореше открито относно къде се надява да получи парче земя и какъв тип къща ще построи, когато се достигнеше до финално споразумение. Сега, когато казваше, че Яни е дошла за Силдин, неодобрението в гласа и беше по-видно, отколкото щеше да е преди месеци. Кефрия не се засегна, Жената се бе грижила за децата й и междувременно се бе привързала истински към тях. Рейч беше преливала от щастие при завръщането на Силдин от дъждовните земи и негодуваше, че трябва отново да го пусне. Сега ще сляза, незабавно отвърна Кефрия. Ти също трябва да дойдеш, ако искаш да си вземеш довиждане. Яни изучаваше стаята, докато нервно чакаше Кефрия. Беше се променила от щастливите дни, в които Рейн беше тук, за да ухажва малта. Стаята беше чиста, но мебелировката очевидно беше разграбена от къщата. Имаше столове за сядане и леко клатеща се маса, но нямаше книги, гублени, килими или пък от малките домашни штрихи, които даваха завършен вид на една стая. Сърцето й кървеше за семейство Вестрит. Техният дом им беше отнет. Бяха останали единствено стените. Вярно, тя самата беше видяла срутването на погребания град – който беше източник на богатството на дъждовните земи и, непряко, на Бингтаун. Трехок го очакваха тежки времена, но нейният дом бе оцелял след злополучието. Тя имаше ресурси, на които да разчита. Картините, везаните и ленени платна, бижутата, гардеробът с дрехите й я очакваха на сигурно у дома. Не беше оставена в почти бедстващо състояние като вестрит това я караше да се чувства още по-егоистично, че бе дошла да отведе и последната частица, истинско богатство на семейството. Тази вечер последният им син щеше да тръгне с нея. Не го бяха облекли в думи помежду си, но истината беше ясно изписана по люспестото лице на Силдин. Той вече беше дъждовник. Не беше дело на Яни, тя никога не би искала да открадне син, камо ли последния от рода. Това, че мисълта да отведе момчето със себе си и допадаше, не й помагаше да се чувства по-малко егоистично. Още едно дете за домочадието и беше съкровище отвъд всяка мяра. Щеше и се да не и се налагаше да го печели за сметка на загуба от страна на приятелите й. Шепотът на сандалите им оповести приближаването им. Първо Кефрия, после Роника, и накрая Рейч влязоха в стаята. Силдин не беше с тях. Всичко беше наред. Яни предпочиташе да отправи предложението си към Кефрия преди да й се наложи да се сбогува с сина си. Така нямаше да прилича толкова на размяна. Докато си разменяше приветствия с тях, забеляза, че ръката на Роника изглежда по-крехка в нейната и че Кефрия беше по-мрачна и резервирана. Е, това беше разбираемо. Би ли желала чаша чай? Попита Кефрия с учтивостта на едно от минало време. После се обърна към Рейч с нервен смях. Стига, разбира се, да имаме някакъв чай или нещо подобно на него. Прислужницата се усмихна. Сигурна съм, че ще намеря някакви листа, с които да направя чай. Бих се радвала на нещо топло, каквото и да е то, отвърна Яни. Студът навън хапе чак до мозъка на костите. Защо трябва да ни сполетява толкова сурова зима в най-тежкия ни период? Известно време споделяха съжаленията си относно това. Тогава, докато Рейч тък му се връщаше с чая, Роника ги спаси от безполезни любезности. Нека спрем да бъдем толкова нервни, сякаш не знаем защо Яни е тук. Дошла е да отведе Силдин в дъждовните земи, когато тази нощ Кендри отплава. Знам, че Кефрия се е съгласила с това и че такова е желанието на Силдин. Но, иска ми се да не се чувствахте така, услужливо каза Яни. Сякаш го губите, имам предвид. Сега той идва с мен за известно време, защото искрено вярва, че има дълг да ни помогне в подготвителната ни работа. Несъмнено, дъждовните земи са го белязали като свой, но това не означава, че той вече не е вестрит. Надявам се в идните дни да настъпи време, когато дъждовните земи и Бингтаун ще могат да общуват свободно. Това предизвика съвсем лека реакция. Силдин не е единствената причина, поради която съм тук, добави рязко тя. Носи и две предложения едното е от съвета на дъждовните земи, другото е от мен. Преди да успее да продължи, Силдин отвори вратата. Готов съм, обяви той с неприкрито доволство. Влезе в стаята, като мъкнеше със себе си издута платнена турба. И огледа събралите се жени. Защо всички сте толкова тихи? Настоятелно попита той. Светлината от огъня танцуваше по люспестите мускули. Никой не отговори. Яни се намести в стола си и прие чашката с чая, който Рейч и бе сипала. Тя сръбна от него, като използва момента да събере мислите си. Напомняше на мента с остър, характерен вкус. Всъщност е доста приятно на вкус, искрено ги поздрави тя и остави обратно чашката. Очите й обходиха очакващите им изражения. Кефрия държеше чая си, но не беше отпила от него. Роника дори не беше вдигнала своята чашка. Яни внезапно осъзна какво липсва. Прочисти гърло. Аз, Яни Купрус, от дъждовния търговски род Купрус, приемам гостоприемството на дома и трапезата ви. Паметта ми е съхранила всички древни разбирания между дъждовните земи и Бингтаун. Докато изричаше старите официални слова, бе изненадана да почувства на събиращите се в очите и сълзи. Да, така беше правилно. Видя ответното усещане и по лицата на бингтаунските жени сякаш го бяха репетирали, Роника и Кефрия заговориха заедно. Ние, Роника и Кефрия, Вестрит от Бингтаунския търговски род, Вестрит, те приветстваме на трапезата и в дома си. Паметта ни е съхранила всички древни разбирания между Бингтаун и дъждовните земи. Кефрия изненада всички, като продължи сама. Както и споразумението ни, касаещо живия кораб Вивачия, резултат от усилията и на двата рода – и надеждата, че семействата ни ще се обединят чрез брака на Малта Вестрит и Рейн Купрус. Тя вдиша дълбоко, гласът ти трепереше едва забележимо. В знак на връзката между семействата ни, ти предлагам най-малкия си син, Силдин Вестрит, да бъде отгледан в рода Купрус от дъждовните земи. В замяна ви възлагам да го научите добре на обичаите на нашия народ. Да, така беше правилно. Нека всичко бъде формализирано. Изведнъж Силдин застана по-изправено. Той остави турбата си и се приближи, взе ръката на майка си и погледна нагоре към нея. Трябва ли аз да кажа нещо? попита сериозно. Яни протегна ръка. Аз, Яни Купрус, от дъждовния търговски род Купрус, приемам Силдин Вестрит да бъде отгледан в нашето семейство и да го науча на обичаите на народа ни. Ще бъде обичан като наше собствено дете. Стига такова да е желанието му. Силдин не пусна ръката на майка си. Колко мъдро беше вече момчето. Вместо това положи свободната си ръка в тази на Яни. Прочисти гърло. Аз, Силдин Вестрит от рода Вестрит, наистина желая да бъда отгледан в рода Купрус от дъждовните земи. Погледна към майка си и добави: Ще положа всички усилия да науча всичко, което ми бъде предадено. Ето, това е приключено, допълни той. Това е приключено, меко се съгласи майка му. Яни погледна надолу към малката, груба ръка, която държеше. Вече бяха започнали да се появяват люспи около ногтите. Щеше бързо да се промени. Наистина беше най-добре да отиде в дъждовните земи, където подобни неща бяха приети. За момент се зачуди какво щеше да помисли за него малката и дъщеря Кис. Той беше едва няколко години по-голям от нея. Подобен брак не би бил немислим. Тогава избута на страна егоистичната мисъл повдигна поглед, за да срещне пустия взор на Кефрия. Ако желаеш, ти също можеш да дойдеш. Както и ти, Роника. Това е моето предложение към вас. Елате нагоре по реката в Трехок. Не ви обещавам, че времената там са по-леки, но ще бъдете добре дошли в дома ми. Знам, че очаквате новини за Малта, а също чакам за връщането на драцената. Можем да чакаме заедно. Кефрия бавно поклати глава. Прекарах твърде голяма част от живота си в чакане, и Ани, повече няма да го правя. Бингтаунският съвет трябва да бъде подтикнат към действие, и аз съм една от тези, които трябва да го подтикне. Не мога да чакам те да потушат размириците в Бингтаун. Трябва да настоявам ежедневно всички оплаквания да бъдат взети предвид. Тя погледна към сина си. Съжалявам, Силдин. Той я е погледна озадачено. Съжаляваш, че ще направиш онова, което трябва да направиш. Майко, аз следвам именно твоя пример. Отивам в Трехок поради същата причина. Успя да и се усмихне. Ти ме пускаш да отида и аз те пускам, защото сме търговци. Изведнъж лицето на Кефрия се отпусна сякаш от душата и беше заличен непростим грях. Тя въздъхна дълбоко. Благодаря си, Один. Аз също трябва да остана, каза Роника в настъпилата тишина. Докато Кефрия е търговката на семейство Вестрит, аз трябва да се погрижа за другите ни интереси. Не само домът ни беше нападнат и опустошен, имаме и други притежания, също толкова обезпокояващи. Ако искаме да не изгубим всички тях, тогава трябва да действам сега, да наема работници, които ще се трудят за част от новогодишната реколта. Пролетта ще дойде отново. Лозята и овощните градини ще разтелят нови листа. Въпреки всичките ни останали проблеми, тези неща трябва да се предвидят. Яни поклати глава с лека усмивка. Така и очаквах да отговорите. Дъждовният съвет ми каза, че ще отвърнете така, когато им изложих плановете си. Кефрия се намръщи. Защо дъждовният съвет би се интересувал как ще отговорим? Яни щеше да запази за себе си факта, че съветът беше също толкова нервен, колкото и тя, да предяви претенции спрямо Силдин Вестрит. Вместо това им каза останалата част от истината. Те силно желаяха да се възползват от услугите ти, Кефрия Вестрит. Но за да бъдеш ефективна, трябваше да останеш тук, в Бингтаун. Услугите ми? Кефрия очевидно беше изумена. Какви услуги бих могла да върша за тях? Може би си забравила или си пропъдила мисълта за последния път, когато говори пред съвета на дъждовните земи. Те не са. Беше доста внушителна с предложението си да рискуваш себе си в служба на търговците. Така се случи, че ситуацията се промени твърде бързо и саможертвата ти не беше необходима. Но фактът, че беше готова да го предложиш, както и ясният ти поглед върху ситуацията, оставиха дълбоко впечатление у съвета. С всички промени, които се носят във въздуха, съветът на дъждовните земи има нужда от официален глас в Бингтаун. Щом търговци като Полс, Кевин и Лорек се съгласиха единодушно, че ти си най-добрият избор да ни представяш, трябва да знаеш, че си оставила изключително благоприятно впечатление. По страните на Кефрия изби лека руменина, но дъждовните търговци винаги са били свободни да говорят в Бингтаунския съвет, както всеки бингтаунски търговец може да отстоява правото си да говори в дъждовните земи. Не се нуждаете от мен за представител. Не сме съгласни. Промените бързо се спускат над нас, обществата ни ще имат нужда да си взаимодействат още по-тясно от преди вестоносните птици са бързи до определена степен. Трафикът на живите кораби по дъждовната река намаля в тези опасни времена, тъй като всичките ни кораби обхождат за калсидски съдове, но и все пак сега повече от всякога се нуждаем от глас, който да симпатизира на нещата, касаещи дъждовните земи, тук, в Бингтаун. Според нас ти си идеалният избор. Семейството ти вече е силно обвързано с дъждовните земи макар че ще искаме да търсиш съвета ни, когато можеш, също така ще ти се доверим да говориш, когато е необходим незабавен възглас. Но защо някой от вашите не дойде в Бингтаун? Поколеба се Кефрия. Защото, както двете с майка ти ми обърнахте внимание, в това размирно време трябва да останат близо до домовете си. Още повече, че, в много отношения, ти вече си една от нас. Ще бъде чудесно, майко, внезапно се намеси си Один. Защото и драцената ще има нужда да говориш от нейно име. Ти можеш да помогнеш на Бингтаун да види нуждата от подпомагането и отвъд всякакво споразумение, което сме подписали. Яни го погледна изненадано. Дори в добре осветената стая можеше да види как очите на Силдин буквално светят от ентусиазъм. Но Силдин може да има случаи, в които интересите на драцената да се отличават от тези на дъждовните земи или на Бингтаун. Нежно го предупреди тя. О, не, уверия той. Зная, че ви е трудно да повярвате, че знам тези неща. Но това, което знам, стига отвъд личността ми, назад до други времена. Сънувах града, за който говореше Тинтаглия, и той е по-великолепен, отколкото някой може да си представи. Сравнен с Касарик, Френгок беше скромен. Касарик? Френгок? Попита объркано Яни. Френгок е древното име на града, погребан под трехок. Касарик е градът, който ще изкопаете за тинтаглия. Там ще намерите зали, построени според драконовите представи за величественост. В звездната стая ще откриете пот, направеното нова, което наричате огнени кристали в отражение на нощното небе в пролет на вечер. Има лабиринт с кристални стени, настроени да наподобяват сънищата на онези, които дръзнат да влязат в него, да ходиш и с оплетените му пътища, означава да се изправиш срещу собствената си душа дъгата на времето. Така го наричаха помежду си, тъй като всеки, успял да достигне края му, изглежда го е правил по различен път. В него са погребани чудеса, които могат отново да бъдат извадени на светло. Гласът на Силдин стихна в захлас. Той стоеше мълчаливо и дишаше тежко. Очите му се взираха в нещо далечно. Възрастните размениха погледи над главата му. Тогава той ненадейно заговори отново. Богатството, което драконите ще донесат на всички ни, ще надхвърля обикновената монета. Ще бъде повторно събуждане на света. Човечеството е станало самотна раса, опасно арогантна в самотата си. Завръщането на драконите ще възстанови равновесието между интелекта и амбициите ни. Изведнъж се засмя с пълно гърло. Не, че те са перфектни създания, о, не, това е значението ни едни за други всяка раса показва на другата огледален образ на самонадеяност и суета. Чрез съзирането на прибързаното заемане на контролна позиция и надмощие в света от друго същество, ще осъзнаем колко нелепи са собствените ни претенции. След думите му настъпи тишина. Мислите, които бе подхвърлил така небрежно, ехтяха и сума на Яни. Гласът му, думите му не притежаваха интонацията или словесните възможности на едно дете, беше ли това дело на Драцената? Какво бяха отприщили в света? В момента имаш съмнение. Отвърна Силдин на безмълвните и колебания. Но ще видиш. Добруването на Драцената е в най-добрия интерес и на дъждовните земи. Е, най-накрая отговори Яни. По този въпрос, вероятно, ще трябва да се доверим на преценката на майка ти, тъй като тя ни представлява. Тежка отговорност. Потръпна Кефрия. Това ни е добре известно. Гладко отвърна Яни. Подобна задача не бива да се приема без отплата. Тя се поколеба. В началото ще ни е трудно да ти плащаме в монети. Боя се, че докато търговията с външния свят не се възстанови, ще трябва да се върнем към обмена. Огледа стаята. Домашни вещи имаме в изобилие. Мислиш ли, че бихме могли да изработим подходяща размяна? Искрица надежда проблесна в очите на Роника. Сигурна съм, че ще можем, отвърна почти незабавно Кефрия. После добави с печален смях: Не мога да се сетя за домашни потреби, от които да нямаме нужда. Ани се усмихна, доволна от себе си. Беше се страхувала, че твърде много ще изглежда, сякаш купува Силдин от семейството му. В действителност, смяташе, че е сключила най-добрата от всички сделки, където всяка търговка чувстваше, че е спечелила най-доброто от спогодбата. Да направим списък с най-необходимото, предложи тя. Постави ръка на рамото на Силдин като се постара да не изглежда твърде собственически. Щом стигнем в трехок, Силдин може да ми помогне да подберем онова, което мисли, че ще е най-подходящо за вас. Глава 25. Поправене. И така. Отново на плажа. Отбеляза Парагон. Няма да е задълго, увери го Янтър. Опря облечената си в ръкавица ръка за кратко в палубата му. Беше жест на доброта, но само жест. Беше спала дълбоко много дълго време, и той беше очаквал с нетърпение събуждането й и онова усещане за връзка, която бяха споделили за кратко. Но не беше писано. Не можеше да я достигне и я усещаше едва-едва. Беше сам както винаги. Брашан вече му нямаше доверие. Парагон се беше опитал да му каже, че няма поражение по двата линията, но Брашан бе настоял да го изкара на плажа. Капитанът се бе извинил сковано, но каза, че би направил същото с всеки кораб, понесъл подобни щети. А после бе изкарал обгореното тяло на парагон върху песъчливия плаш. Приливът се бе отдръпнал, оставяйки го пленен там, като по-голямата част от корпуса му стоеше оголена. Поне беше извън обсега на змията и безкрайното й обикалене. Неспирното баяне на създанието за отмъщение беше владяващо. Брашан стегнато бе казал на остатъка от екипажа да се захване с поправките. Крачеше по палубата, и командваше с присъствието си, но почти не продумваше, а работата продължаваше, макар мъжете да се движеха без ентусиазъм. Резервната мачта беше изкарана и поставена. Вериги и друга арматура бяха спасени от потъването, здрави парчета от сплетени заедно въжета, резервно платно и други средства бяха изнесени на палубата. Опропастени припаси с храна бяха изхвърлени през борда. Счупените прозорци в капитанската каюта бяха заковани с дъски. На брега беше изпратена група, която да насече дърва за рей. Суровия дървен материал щеше да е мъчен за работа, но нямаха друг избор. Нямаше разговори, нито песни, нито закачки. Дори Клев беше затворен и мълчалив. Никой не се беше опитал да изтрие кървавите петна от палубата му. Заобикаляха ги или стъпваха отгоре им. Змийската отрова бе оставила ями и назъбени участъци в магическото му дърво. Беше нашарила лицето му и оставила резки надолу по гърдите му. Още белези, които да носи. Янтер, облечена в свободно облекло, направено от чершав, се бе трудила наравно с останалите, докато Брашан не й бе отправил остро нареждане да си вземе почивка. Известно време беше лежала безмълвно в койката си. После се бе надигнала, сякаш не можеше да изтърпи да стои мирно. Сега седеше на бака и вадеше инструменти за следващата си задача. Движеше се неловко, тъй като щадеше по парената страна на тялото си. Беше свикнал тя да споделя всичко, което правеше, но днес беше тиха. Парагон чувстваше умислеността й, но не можеше да я проумее. Кенит и Вивачия бяха изчезнали, сякаш никога не се бяха намирали там само една змия бе останала от ордата, която го беше нападнала. Меките дни, откакто бе преминала бурята, караха всичко да изглежда като сън. Но не беше. Драконите се спотайваха в него, току под повърхността. Нова кръв бележеше палубата му. Някои мъже от екипажа все още му бяха ядосани. Или изплашени. Понякога при хората беше трудно да се долови разликата. Най-много го нараняваше, че Янтер се държеше резервирано – не можах да се сдържа. Отново се оплака той. Наистина ли? Безчувствено го попита тя. Държеше се така целия следобед. Не го обвиняваше, но и не приемаше нищо, което казваше. Той избухна. Не, не можах. И след като се рови и спомените ми, би трябвало да го разбираш. За мен Кенит е семейство. Вече знаеш това. Вече знаеш всичко. Всички тайни, които се заклех, ще опазя и ти ги открадна. Той замлъкна, в него отново се надигна вина. Не можеше да бъде верен. Ако беше верен на Кенит, беше нелоялен едновременно към Янтар и към драконовите си същности. Кенит беше негово семейство и въпреки това, той за пореден път се бе провалил в обещанието си към него. Беше неверен и нечестив. По-лошо, беше облегчен. Чувствата му се сменяха като ветропоказател. Не беше искал наистина да умре. Нито да убие всичките си хора. Янтер трябваше да го знае. Вече знаеше всичко. Изпитваше срамна отеха от споделянето на ужасното знание, защото беше доволен, че най-накрая някой друг знаеше всичко. Една детинска част от него се надяваше, че сега тя ще му каже какво трябва да направи. Твърде дълго се беше борил с тези тайни, без да знае какво да прави с такива плашещи и срамни спомени. Криенето им толкова време трябваше да ги е прогонило. Трябваше да ги е лишило от значение. Вместо това те бяха забрали като циреи, и точно когато се бе здобил с нов живот, старата рана се бе отворила и бе отровила всичко. Почти беше убила всички им. Трябваше да ни кажеш. Думите й прозвучаха сковано, сякаш и се искаше да ги възпре. През цялото това време си знаел толкова много, което можеше да ни помогне, а ти го премълча. Защо, парагон? Защо? Известно време той остана смълчан. Можеше да усети какво прави тя, подсигуряваше въже в кнехт. Изпробва тежеста си спрямо него. После отиде до парапета и вдървено се покачи отгоре му. Прехвърли се отвъд носа, люшна се пред него и без предупреждение се приземи, че връсто върху гърдите му. Ръцете му рефлексивно се вдигнаха, за да я хванат. Тя застина в хватката му, а после заговори примирено. Знам, Можеш да ме убиеш тук и сега, ако поискаш. Но от самото начало нямахме друг избор, освен да ти поверим живота си. Надявах се, че това доверие въжи и в обратна посока. Но очевидно не е така. Ти показа, че си способен да убиеш всички ни. При това положение не виждам смисъл да се боя повече от теб. Или ще ни убиеш, или няма да го направиш. Ти ми показа, че нямам власт над това. Всичко, което мога да направя, е да държа собствения си живот под контрол и да сторя онова, за което съм предопределена. Може би това е всичко, което и аз мога да направя, отвърна той. Оформи платформа с ръцете си, на която тя да застане, както беше сторил и за момчето Кенит преди толкова години. Тя като че ли пренебрегна думите му. Пъхнатите и в ръкавици ръце се движеха леко по лицето му и не само опипваха новите белези, но и докосваха бузите, носа и брадата му. Той не можеше да остави тишината на мира – Онази нощ ме обичаше. Беше готова да загубиш живота си, за да спасиш моя. Как може сега да си ми толкова ядосана? Не съм ядосана, отрече тя. Не мога да спра да мисля, че нещата можеха да се развият по друг начин. Аз съм. Наранена. Не. Поразена. От всичко, което не направи, предвид, че ние сторихме всичко по силите си за теб. От всичко, което скри от нас. И вероятно силата на това чувство е тясно свързана с това, колко много наистина те обичам. Защо не можа да ни се довериш, Парагон? Ако беше споделил тайните си, всичко можеше да се развие по друг начин. Известно време той размишляваше над думите й, докато тя го ръчкаше по врата и челюста. Ти също имаш много тайни. Неочаквано я е обвини той. Неща, които никога не си споделяла с никого от нас. Как можеш да ме презираш за същото? Внезапно тонът ти и стана официален тайните, които тая са мои. Пазенето им не вреди на никого. Парагон долови съмненията й. Не си сигурна. Моите тайни щяха да са също толкова опасни, ако ги бях споделил, колкото и като ги затаих. Но, както каза, моите тайни си бяха мои. Вероятно единственото нещо в света, което е истински мое. Тя мълча дълго време. Къде са драконите? Попита накрая. Какво са драконите и защо в теб има дракони? Заради тепли сънувах змии и дракони. Призоваванията ми всъщност към тепли ме водеха. Той се замисли за момент. Какво ще ми дадеш в замяна на отговор? Някоя от твоите тайни. За да покажеш, че ми вярваш, колкото и аз на теб. Не знам дали мога, отвърна бавно Янтър. Без пряла да докосва лицето му. Тайните ми са моята броня. Без тях съм уязвима за всякакъв вид болка. Дори такава, каквато хората не причиняват нарочно. Виждаш ли? Значи наистина разбираш. Бързо отговори Парагон. Усети как кукичката попада в целта. Тя пое дъх и заговори бързо, сякаш се гмуркаше в студена вода. Трудно е за обяснение. Когато бях много по-млада и говорих за това, хората си мислеха, че съм твърде самонадеена. Опитаха се да ми кажат, че няма как да съм онова, което знаех, че съм. В крайна сметка избягах от тях. И когато го направих, си обещах, че повече няма да се страхувам какво си мислят другите за мен. Щях да запазя за себе си бъдещето, което знаех, че ме очаква. Споделила съм мечтите си с много малко други. Казваш ми едно нищо с много думи. Нетърпеливо изтъкна парагон. Какво точно си ти? Тя се засмя леко, без следа от радост. Не знам как да ти го кажа с една дума. Наричали съм ме глупачка толкова често, колкото и пророчица. Винаги съм знаела, че има неща, които трябва да направя за света. Неща, които никой друг не може да свърши. Е, същото въжи и за всеки човек. Не се съмнявам. И въпреки това, аз следвам път, който не мога да видя ясно. Срещат се неща, които да ме направляват, но не винаги мога да ги открия. Започнах с търсенето на момче Роб с девет пръста. Тя поклати глава. Той го почувства. Вместо това намерих Алтея, и въпреки че тя не е момче, нито е Роб, и си има всички 10 пръста. През нея почувствах някаква връзка. И й помогнах. Нека боговете ми простят, но и помогнах да подири смъртта си. После попаднах на Малта и се почудих, дали тя не е тази, на която трябваше да помогна. Продължавам напред, парагон, през мъгла от време към знаци, които стават хора и хора, които се колебаят на ръба на легендата. Тук има някаква задача, която трябва да изпълня, но каква е, остава скрито за мен всичко, което мога да направя, е да напирам към нея и да се надявам, че когато времето настъпи, ще я разпозная и ще постъпя правилно. Макар, че вече има малка надежда за това, тя си поедах. Защо в теб има дракони? Настоя. Парагон почувства, че Янтър нарочно смени темата, но все пак и отговори. Защото аз трябваше да съм дракони. Онова, което наричате магическо дърво, всъщност е защитна обвивка, с която морските змии се обгръщат, преди да започнат да се променят в дракони. Дъждовните търговци попаднаха на опашкулени дракони сред руините на древен град. Убиха ги, но използваха обвивките, богати на драконови спомени, за да построят кораби. Наричат ни живи кораби, но в действителност сме мъртви. Все пак, докато паметта е жива, ние сме обречени на половин живот, пленени в неудобно тяло, което не може да бъде задвижено без помощта на човеците. Аз съм по- нещастен от повечето, тъй като за изграждането ми са използвани два пашкола. От времето на създаването ми, драконите в мен се борят за надмощие един над друг. Той поклати огромната си глава. Разбираш ли, пробудих се твърде рано. Не бях попил достатъчно човешки спомени, за да се съсредоточа силно в тях. От мига, в който отворих очите си за първи път, бях разкъсан. Не разбирам. Защо тогава си парагон, а не дракон? Парагон се засмя горчиво. Какво друго мислиш, че е парагон, освен човешка облицовка от спомени върху съревноваващи се дракони? В препирането си за превъзходство, те ми позволиха да изплувам на повърхността. Когато казвам аз, почти не знам какво имам предвид. Изведнъж въздъхна. Това е което ми даде Кенит. И което ще ми липсва най-много усещането за себе си. Усещането за родство. Когато беше на борда ми, нямах съмнение спрямо същността си. Ти го виждаш като кръвопролитен пират. Аз най-напред си го спомням като буйно и жизнено момче, изпълнено с радост пред вятъра и вълните. Смееше се с глас, люшкаше се по въжетата на такелажа и не ме оставяше на мира. Отказа да се страхува от мен. Беше роден на борда ми. Представяш ли си, единственото раждане, на което съм бил свидетел, беше способно да заличи всичката смърт, която го беше предшествала. Баща му ми го предложи, рождената му кръв още покриваше кожата му. Никога не си бил моят кораб, парагон, не и в сърцето си. Но може би ще можеш да бъдеш негов, както той е твой, и той беше. Държеше драконите под контрол. Ти, ти ги освободи, и сега. Всички трябва да понесем последствията. Изглеждат спокойни. Спящи, осмели се Янтер. Ти изглеждаш като себе си, само че по-открит. Именно, отворен и разкриваш тайните си. Какво правиш? Беше решил, че тя го проверява за щети от пожара. Очакваше, че ще се придвижи по корпуса му, а не че ще обходи цялото му тяло. Спазвам думата си към теб и към драконите. Ще ти издялам очи. Опитвам се да реша откъде да започна с поправките. Не дей. Сигурен ли си? Тихо го попита Янтър. Парагон усети тревогата й. Беше го обещала на драконите. Какво щеше да прави, ако сега парагон го забранеше? Не. Имам предвид да не поправяш лицето ми. Направи ми ново. Някое, което да е цялото от мен. За щастие, тя не го попита какво имаше предвид с това, а само. Сигурен ли си? Замисли се за момент. Мисля, не искам да съм дракон. Така де, искам, но искам да бъда и двата, ако се налага. Но да бъда и парагон. Да бъда, както ти каза, трима, след и в едно. Искам. Той се поколеба. Ако го кажеше и тя се засмееше, щеше да е по-лошо от смъртта, тъй като животът винаги беше по-жесток и по-труден от смъртта. Дай ми лице, което би могла да обичаш помоли я тихо. Тя се успокои и се отпусна в ръцете му. Напрежението, което бе усещал да вибрира сред мускулите й, изчезна. Парагон я почувства, че прави нещо. И тогава голите и ръце затанцуваха леко по лицето му. Чрез допира си янтър едновременно го преценяваше и се отваряше за него. Кожа до кожа, тя вече не се криеше. Той докосваше достатъчно, за да знае, че това беше най-смелото нещо, което някога беше правила потисна любопитството си и се опита да отвърне на доверието й. Не се пресегна вътре в нея да ограби тайните й. Щеше да чака и да приеме само онова, което тя му предоставяше. Почувства как ръцете й обхождат лицето му, отмерващи пропорции. Тогава тя докосна бузата му с длан. Мога да го направя. Всъщност, така ще е по-лесно. Прочисти гърло. Работата няма да е малко, но по времето, когато отново доплаваме до Бингтаун, ще носиш ново лице. Бин Таун. Той беше удивен. Връщаме се от дома. Къде другаде? Какъв е смисълът отново да предизвикваме Кенит? Вивачия изглежда е доволна да бъде в ръцете му. А дори и да не беше, какво бихме могли да сторим? А Алтея? Възрази той. Янтър спря дейността си. Облегна чело на бузата му и сподели цялата си болка. Всичко това беше заради Алтея, корабе. Без нея, каквато и задача да имах, става безсмислена. Брашан няма желание да продължи, нито този екипаж има желание за мъст. Алтея е мъртва, а аз се провалих. Алтея, Алтея не е мъртва. Кени тя качи. Какво? Янтер се вцепени. Тя постави длани върху лицето му. Парагон беше смаян. Как можеше да не знае това? Кени тя качи. Змията ми каза. Мисля, че се опитваше да ме разгневи каза, че Кенит е откраднал от двама от човеците ми и двете женски. Той се спря, почувства как нещо строи от нея. Беше сякаш някаква черупка около нея се пропука и от нея се заизливаха топлина и радост. Джек също. Тя пое дълбок, треперлив дъх, сякаш не бе могла да намери въздух от много време. Заговори на себе си. Винаги, винаги губя вяра твърде лесно. До сега трябваше да знам по-добре. Смъртта не побеждава заплашва, но не може да покори бъдещето. Каквото трябва да стане, ще стане. Тя го целуна по бузата, като го запрати в ступор от изумление, след което задърпа брадата му. Нагоре, нагоре, качи ме на палубата. Брашан, клев, Алтея не е мъртва. Кени я е качил. Така казва Парагон. Брашан, брашан. Той се затича по посока на дивия вик на Янтър, като се боеше, че Парагон я е наранил. Вместо това Брашан видя как фигурата нежно е пуска върху обгорения бак. Тя направи нестабилна крачка към него, дрънкайки нещо за Алтея, след което се строполи на колене. Казах ти да си вземеш почивка. Гневно я скастри той. Нараняванията и от змийската отрова бяха ужасяващо видими. Светло кафявата и коса висеше на кичури от обелен червен скалп. Лявата страна на лицето и врата я ленееха той не беше сигурен колко надолу по тялото и се простират нараняванията. Тя вървеше с подчертано куцане и държеше лявата си ръка близо до тялото. Всеки път, в който я видеше, се шокираше, че изобщо беше станала от леглото. Забърза към нея и сграбчи дясната й ръка, за да я спре. Янтер се облегна на него. Какво има? Добре ли си? Алтея е жива. Змия казала на Парагон, че Кенит е качил и двете жени от нашия кораб. Държи Алтея и Джек. Можем да си ги върнем. Думите се изсипваха от устните й, докато Брашан я придържаше. Клев се забърза нагоре, челото му се сбръчкало от объркване. Брашан се опита да извлече смисъл от думите. Алтея беше жива. Не, не можеше да има това предвид. Мъката и загубата му го бяха пронизали чак до костите. Това предложение за радост го преряза твърде остро. Не можеше да му се довери. Той изрече грубите думи. Не вярвам. Аз вярвам, опрямо се Янтер. Начинът по който Парагон ми каза, не оставя никакво съмнение в мен. Бялата змия му е казала. Видяла е как Кенни качва две жени от нашия кораб Алтея и Джек. Думите на една змия, предадени чрез един луд кораб, присмя се брашан. Но противно на думите си, в него болезнено лумна надежда. Можем ли да сме сигурни, че змията знае за какво говори? Били ли са живи, когато Кенит ги е качил, все още ли са живи? И дори да са, каква надежда имаме да ги спасим? Янтер се засмя. Хвана рамото му със здравата си ръка и се опита да го разтърси. Брашан, те са живи. Дай си минутка да се насладиш на това. След като поемеш дъх и кажеш, Алтея е жива, всички други препятствия ще бъдат сведени до прости неприятности. Кажи го. Златно кафявите и очи бяха покоряващи. Поради някаква причина, не можеше да й откаже. Алтея е жива, изпробва думите на глас. Янтер му се охили, а клев заподскача весело насам натам по палубата. Алтея е жива, повтори момчето. Повярвай, окоражи го парагон. Змията няма причина да лъже. Нещо мъртво в него се размърда за живот. Може би, въпреки поражението му, тя все още беше жива бе приел бремето на смъртта и като резултат от провалите си. Опитът да живее с тази вина го беше слисал. Това помилване го беше трогнало до сълзи. Разтърси го нещо много подобно на ридание и въпреки удивения поглед на клев, плачът, който си бе забранил при смъртта и внезапно си проби път навън. Брашан бързо избърса сълзите от очите си, но не можа да овладее обзелото го треперене. Клев беше достатъчно дързък да хване китката му и да го задърпа. Капитане, не аз би атели, тя е жива. Ня, а нужда да плачите. Той неочаквано се засмя, звукът излъчваше мъка като отридание. Знам, знам, просто думите му го изоставиха. Как можеше да обясни на едно момче изблика на чувства, който съпътстваше възстановяването на света му? Янтер му добави още мисли за размисъл. Кенит нямаше да си прави труда да я качва на борда само за да я убие. Трябва да възнамерява да я даде за откуп. Това е единственият логичен отговор. Може да нямаме достатъчно да откупим вивачия, нито мощта и умението да си я върнем с сила, но имаме достатъчно, за да отправим подобаващо предложение за Отея и Джек. Ще трябва да идем до заграба. Умът на Брашан препускаше. Кенит вярва, че е потопил Парагон. Ако се появим отново. Той поклати глава. Няма как да сме сигурни какво посрещане ще получим. Той нико, а не е виждал мен и Антер. Мо, ем, да подкараме корабната лодка нагоре по тресавището. Докат? Приливът е в най-високата си точка, да отпра им предложението и... Брашан поклати глава и се усмихна на храброто предложение на Клев. Това е смела идея, но няма да проработи, момче. Нищо няма да им попречи да вземат откупа, а после и вас двамата. Не, боя се, че ще трябва да има битка. Не можеш да я спечелиш обратно с битка. Ненадейно се намеси парагон. Нито ще я откупиш. Златото ти не го интересуваше и последния път, когато се срещнахте. Не, той няма да я продаде. Фигурата обърна белязания си лик към тях. Откъде знаеш? Настоя да знае брашан. Парагон извърна погледа си от тях, гласът му стана по-дълбок защото знам как бих поступил аз. Ще се страхувам, че тя знае тайните ми. Подобно знание е твърде опасно, таке ни да я пусне да си тръгне жива. Ще я убие, преди да позволи да му бъде отнета. Но и не разбирам защо изобщо я е взел. За него щеше да е много по-безопасно да я остави да се удави. Така че има част от пъзела, с която не разполагам. Брашан задържадаха си. Преди корабът никога не беше бил така откровен с него. Беше почти сякаш с гласа на Парагон говореше непознат. Парагон продължи да размишлява. Ако е при него, ще я държи само за себе си. Съкровище, което златото не би могло да откупи. А има само едно място, където Кени държи подобни съкровища. В крайна сметка ще я заведе там. Само едно място е достатъчно безопасно да скрие онова, което е твърде ценно, че да бъде убито. Можеш ли да ни заведеш до там? Можем ли да го причакаме? попита Брашан. Корабът се обърна в страни от тях. Сведе глава надолу към гърдите си. Мускулите на гърба му внезапно изпъкнаха сякаш водеше някаква страшна битка със себе си. Сър, поде клев, но брашан му даде знак да замълчи. Всички зачакаха. Ще отплаваме при следващия прилив. Неочаквано обяви парагон с мъжкия си глас. Ще го направя. Каквото златото не може да купи, кръвта може и да успее. Ще ви отведа до ключа към сърцето на Кенит.